11. Няма никакви карти. Както на времето. Нито пък служебни входове. Те са станали напълно излишни от момента, в който хората са престанали да потъват в дълбината. Опитай, казва Крейзи. Виж, кое как е. Може би все пак ще дойдеш с мен. Питам аз. Арката от черен мрамор, където е входът за лабиринт на смъртта, си е все същата. Завихря се на кълба, алено-червена мъгла, прелитат бавни сякаш сънени разряди мълния и бавно пъпли безкраен поток от хора. Част от тях са истински, другата част е добавена от компютъра. За масовост. Вече съм стар за тази игра. Изрича Крейзи. Стоим малко в страни от потока. Аз все още съм в тялото на стрелеца, а Крейзи е сменил своето с по-младо и силно. Питам го. Много ли е променена местността? Не само местността. Това вече е втори етап на играта – а онази старата е пренесена на допълнителен полигон. Там продължават да отблъскват атаките на извънземните. А тук, ответен удар, земен крайцер с десантчици каца на вражеска планета. Леле мале, колко съм изостанал от живота. Интересувам се, но основата си е същата, нали? Основата, дявол да го вземе, си е все същата от времето на Волфенштайн. Убивай всичко, което се движи. Събирай всичко, което ти падне тогава какъв е проблемът? Крейзи свива рамене. Поглежда към безкрайния поток. Леонид, разбираш ли? Не, по-добре виж сам. Ще те чакам в кабинета. Успех! Правилно. Няма смисъл да се шашкам предварително. Под дяволите, казвам аз, и го плясвам под лънта. И се присъединявам към мудно крачещата колона. Лицата наоколо са най-различни. Хлапаци с още ненаболи мустаци. Яки мъжища – по-възрастни белокоси опълченци. Сякаш цялата земя е тръгнала да бие с пришълците. Старият милитарист Хайнлайн щеше да изпадне във възторг от тази гледка. Има и жени, разбира се. Но самолцинство. Мяркат се и инвалиди. Спатерици, дори в колички. Политкоректност, така да се каже. Без нея сме за никъде. Привет. Леко усещане за дежавио. Но не ме поздравява Алекс, който от чиста омраза не се откачи от мен цели 33 нива. Някакво девойче най-много да е на 17. Чернокосо със съвсем къса подстрижка. Личицето ми е прекалено младо и наивно. Обаче фигурката е един път. Дънки, мъжка риза на карета. Виждал съм я някъде. И вас ли ви отказаха за работа? Пита момичето. И аз си спомням. Тя се разправяше с секретарката, когато ходих да търся Ричард. Аз им отказах. Не ви устройваха условията, така ли? Хвърлям поглед напред. Още сме далеч от арката. Потискащото бучене полека нараства. Защо пък да не си поприказваме? Нещо такова. Не си от приказливите. Кимвам. Казвам се, Нике. Аз съм стрелеца. Отдавна ли играеш? Отдавна не играя. Хайде да изминем заедно началото. Там е много трудно. Едва сдържам усмивката си. Не става, извинявай. Аз съм си единак по природа. Ще ми е неприятно да я убивам, докато тя се цели с пистолет в гърба ми. По-добре да не се стига до там. Добре, лесно се съгласява девойката. Предложи на друг, казвам аз. Като намеря някой истински, ще му предложа. Тя веднага загубва интерес към мен и внимателно се оглежда за подходящия човек. Какво пък изглежда сме в компанията предимно на компютърни имитации? В Лабиринта, всяка секунда, влиза по геймър но не и по 20-30. Стрелец, никога ли не ти е хрумвало, че и в живота е същото? Пита изведнъж Нике, че те заобикалят манекени с различни лица и характери, с повече или по-малко свобода на волята. Но въпреки това 90% са кукли, направени от някого, за да ни е по-весел животът. Защо пък? Дори съм леко смутен от подобно предположение. Ами, ако се вярва в прераждането на душите, нали броят на хората непрекъснато нараства. Тогава откъде ще се намери душа за всеки и за това навсякъде бродят манекени. Наглед са нормални, но нямат души. Разбира се, мога да кажа, че не вярвам в прераждането. Но това не е аргумент. Вече сме при портала. Бученето действа потискащо, въздухът мирише на озон, някои от съседите ни по опашка забавят ход. Неуверено се оглеждат наоколо. Да, входът в лабиринта, както винаги впечатлява, и те настройва на особена вълна. Всичко хубаво, стрелец, извиква девойката и се затичва. Гмурва се в виещата се на кълба мъгла. Правилно. Никакво туткане. Хуквам след нея и ярката затуля небето. Мъгла. Тишина. Очаквам, че веднага ще се тропосам на чуждата планета. В първия лабиринт нещата се започваха светкавично. Но ме очаква изненада огромна зала, стени от метал, нисък таван със студено светещи лампи. Покрай едната стена, отворени кабини с душове, покрай другата, ниски вани под стъклени похлопаци. Тълпа хора, някои са още с старите си дрехи, а другите вече са голи и се мият под душовете или объркано бродят из залата. И малко на брой набити, мускулести мъже и жени с униформи, стиснали палки в ръце. Какво се полиш? към мен се приближава поклащайки палка, млада негърка. Тя дъвче дъвка, има белек на бузата, гърдите й са окичени с някакви ордени. Шибан новобранец, марш под душа. Не ми се спори. Нямам желание и за силово уреждане на отношенията, пък и на всичко отгоре кобурите ми за сега са празни. Разсъбличам се, хвърлям дрехите на пода, върху купчината чужди парцали. Мушкам се под душа. Водата е зеленикава и смърди на химикали как ли докарали толкова правдоподобна болнична миризма, мия се дълго и грижливо. Случващото се започва да ме забавлява. Сържантите се разхождат из залата, подкарвайки новобранците към душовете, а после към ваните. Похлопаците на ваните незабавно се изпълват с белезникава мъгла. Увличаш се, мамка ти, да не си на баня. Ударът с палката по ребрата не е прекалено болезнен, но е обиден. Още повече, когато си гол и те удря жена. Напразно правите това, сержант, казвам аз. Негърката присвива очи. Само се обади още веднъж. Фанабиозната камера, по-живо. Тръгвам към най-близката свободна вана, следван от негърката като под конвой. Имам глупавото усещане, че ей сега ще ме сритат по задника. А към съседната кабинка се приближава Нике. Също чисто гола. Погледите ни се срещат. Макар, че светът е виртуален, а телата, нарисувани, изпитвам неудобство. Жената сержант не се брои, тя е на работа. Впрочем, и ние също. По-бързо. Намигвам на Нике и се пъхам във ваната. На дъното има локвичка ледено студена течност, стърчат някакви дюзи и електроди. Хибрид между джакузи и електрически стол. По-точно електрическа вана. В последния миг негърката още веднъж ме фрасва с палката. Този път съвсем мръсно не успявам да реагирам. Стъкленият похлопак се спуска, от дюзите прижда мъгла. Ще ми паднеш ти, изкрещявам, превивайки се от болка и опирайки колене в стъклото. Но в този миг от скосените конуси на електродите ме удрят сини разряди и настава тама. Времето не съществува. Тъмнина и далечен, тъжен на сирена. Отварям очи и тъпо гледам към разбития похлопак. През дупката в стъклото бавно се измъква бялата мъгла. Кацнахме ли вече? Защо ли е толкова тъмно? А на тавана горят само две или три мъждиви кружки и похлопакът на анабиозната вана. Защо трябва да се похъбява инвентарът? Побутвам похлопака, но той не поддава. Опитвам се да разширя дупката в стъклото. Порязвам си ръцете, обаче успявам да откъртя огромно парче. Сега вече мога да се измъкна. Гледката е ужасяваща. Половината зала е смачкана и сплескана. Там ваните са разбити, от някои стърчат са тела, по пода има локви кръв. Нещо лошо се е случило с десантния ни кораб. Надничам по съседните вани, но там е празно, а похлопаците им са отворени. Значи са решили, че съм мъртъв, и са тръгнали. Бързо обикалям залата в търсене на каквото и да било оръжие. И ядец. Обаче намирам мъртъв сержант. Скажи речи същите габарити като моите. Мозъкът му е размазан от някаква циклопична града, но така перфектно, че униформата не е пострадала и дори не е изцапана. Разсъбличам трупа без капка колебание. Нали точно за това лежи тук? Той е мъченик, за да мога аз да се облека. Но къде е оръжието по дяволите? Някак неправилно започва играта. В лек тръс прекосявам залата и изкачам в някакъв коридор. Светлината навсякъде е бледа, нереална. Претърсвам пипнешката няколко отсека, но не намирам оръжие. Само фенер, забравен върху неработещ плут. Става ми все по-интересно. Напразно съм пренебрегвал лабиринта. Напразно. След четвърт час, най-после намирам изхода от кораба. Не е люк, а пробойна в стената, с разтопен метал по ръбовете. Предпазливо докосвам метала. Още е горещ. Навеждам се и надничам навън. Пейзажът е великолепен високо светлотеменужено небе, далеч горе плуват облаци. Кръжат някакви птици и от време на време долитат тъжните им гърлени крясъци. Скачам долу на земята и леко си натъртвам краката. Отдалечавам се колкото се може повече от кораба и го фиксирам с поглед. Легнал е върху почвата, разцепен на две при удара в скалата. Твърдо кацане. Машината е наистина изполинска, около 300 метра дълга. И наоколо няма жива душа къде ли са оцелелите ми другари по нещастие, едва след пет минути, приближавайки се към скалната верига, намирам първия, по-точно първата, Нике. Отчасти Нике, отчасти парчета окървавена почва. Така е размазана, както и на Бош не се е присънвало. Затова пък мъртвата и ръка стиска пистолет. Така е то, момиче, казвам аз. А ти ми приказваш за кукли и марионетки. Сега за мен точно тя е такава марионетка. Дошла и загинала тук, за да ме снабди с оръжие. Или все пак е съвпадение? Оглеждам оръжието. Пистолетът стреля с разряди от бледосин пламък, при това при евентуално задържане на спусъка и стрелът е с по-голяма мощ. Съдейки по индикатора, зарядът на оръжието на практика е неизчерпаем. ДБ е гати сложната работа. С такова оръжие само последният глупак е способен да загуби играта. В доста по-ведро настроение поемам към скалите. Птиците все така печално се дърят над главата ми. Боря се с изкушението да пострелям по тях. Аз съм стрелеца, казвам си аз, за да се настроя на онази бойна вълна, която винаги ме е спасявала до момента, в който наистина освирепявам. Аз съм стрелеца, пещера в скалите. Възможно най-подозрителното място. Държа пистолета в готовност за стрелба, паля фенерчето, тръгвам. Пещерата почти веднага преминава в тунел, груба работа, но явно с изкуствен происход. Отдавна е време да се започне с стрелбата, и противникът не ме кара да чакам дълго. Отначало дочувам кънтящи стъпки и тежко дишане плюс страхотно сумтене. Заемам удобна позиция преди завоя, долепвам се до стената, чакам. Появява се някакво същество, мязащо на чудовищно огоен и леко бръснат мечок, който върви на задни лапи. Извисява се две глави над мен. Натискам спусъка и изстрелвам в гърдите на чудовището серия сини мълнии. Право в матовите пластини на бронята му, чудовището не отронва нито звук. Не благоволява да го стори. Затова пък от рамото му изхвърча къса ракета с плескан връх. Ох, боли, умирам към 5 секунди. Според предобеденото ми мнение, прекалено дълго за човек, размазан по пода. Междувременно виждам как съществото се надвесва над мен и изграбчва слаба пистолета ми забелязвам, че плочките на бронята са леко потъмнели и вдлъбнати от изстрелите ми. Накрая умирам. Под душа, мамицата ти, какво си се опулил? Този път ми крещи някакъв момък, също с сержантска униформа. Обаче не ме халосва с палката, което вече е прогрес. Значи всеки път ще се започва откачването в кораба и пак ще се съживяваме голи, оплескани в кървища. Отново виждам Нике. Момичето е объркано. Аха, Кои са истинските и кои са куклите? Май всички сме в кюпа А. Напълнихте ли гащите? Сержантът вече се обръща към всички. Изглежда, никой от влезлите не е оцелял достатъчно дълго, за да закъснее за втория опит. Компанията си е същата. Вече започвам да различавам отделни лица, освен Нике, възрастния, много интелигентен на вид господин, юношите близнаци, като нищо може наистина да са близнаци. Пишна дама която ми прилича на Луиза, и пъпчив младок, явно нарисуван от човек, който мрази цялата световна младеж. Нечестна игра. Изказва общото мнение единият от близнаците. Вторият само кимва. Никого не държим на сила. Сержантът се изхрачва върху пода. Страхливците могат да си вървят. Мълчаливо отивам под душа. Останалите също. Благодаря за пистолета, казвам на Нике. Какъв пистолет? тя се мия от кълта и кървищата в съседната кабинка. Вече никой от нищо не се притеснява. Видях трупати. и взех оръжието. Девойката ми обръща гръб. После казва, ако натискаш спусъка цели три секунди, се генерира по-мощен заряд. Благодаря. И сам го разбрах. В ония свят с тия заряди се трепят само мухи. Отново ни подкарват към ваните. Съскане на белия газ. Кратка болка от електрическите разряди тъмнина. Този път се събуждам заедно с всички. Сега залата е пострадала по-малко, но нещо е станало с апаратурата на повечето анабиозни вани. Там се покоят обгорени тела. Това са уния, дето нямат души, казва Нике с победоносна усмивка. Принуден съм да се съглася. Загинали са най-невзрачните персонажи. Явни програмни рожби. Всички, които бях категоризирал като истински геймари, са живи. Живи са и трима от сержантите. Те ни раздават пистолети и унили сиви униформи. В яркия свят, извън кораба, тия дрехи в защитни цветове само ще ни превърнат в мишени. Малобройният ни отряд се измъква навън. Там аз се спирам. Да тръгваме, изревава сержантът. Върви сам, нали се сещаш къде, казвам аз и слагам ръка върху дръжката на пистолета. Какво? Аз съм стрелеца. Ще тръгна сам. Пъпчивият юноша е в див възторг интелектуалецът и близнаците гледат неодобрително. Ники размишлява. Сержантът се поколебава. После кимва. Добре, глупако, тръгвай сам. Групата потегля. Ники стои и ме гледа. Пита. Защо се делиш от групата? Защото е прекрасна мишена, казвам аз. Възможно най-добрата цел за ракетно оръжие. А какво ще направиш сам? Ще помисля. Ники гледа към отдалечаващия се отряд. Свива рамене, и се затичва подира им. А аз наистина сядам на камъка и размишлявам. Доста дълго. После поемам след отряда. От една страна, това е пълна свинщина, да пуснеш пред себе си група за разчистване на местността. От друга, не съм дошъл тук да си играя игрички. И най-важното, не вярвам в техния успех. Правилно постъпвам, че не вярвам. Тунелът прилича на разфасовачен цех на кланица. Пърчетата от телата са навсякъде оръжие няма, уви. Затова пък отново се чуват тежки стъпки. Аз съм стрелеца. Повтарям няколко пъти и прехапвам устни. Дали не е остаряло заклинанието? Стъпките наближават все повече и повече. В мига, в който чудовището би трябвало да се покаже за тъгъла, натискам спусъка. Пистолетът леко вибрира, акумулирайки усилен заряд. И изхрачва тъмносин със сирек пламък в гърдите на врага. Никакъв ефект. Скачам напред. Завъртам се под самия нос на изрода. Да не е луд да стреля с ракетомета под краката си. Не е. Затова пък ударът на дебелата лапа, който уж само ме е закачил, болезнено ме запокитва в стената. През цялото време не спирам да стрелям. Пистолетът прави все по-внушителни паузи между изстрелите, зарядът не успява да се възстанови. Но все пак постигам своето. Гръдната броня се пръсва и чудовището пада. Ставам. Сбочаща глава, натъртен хълбук и треперещи ръце. Хубаво си поиграхме. Кръвта думка в слепоочията ми. Дум, дум, дум. Каква ти кръв в слепоочията? Насреща ми изкача второ, абсолютно същото чудовище. Само, че свежо, пращящо от енергия и закупняло за екшън. А аз вече съм полумъртъв, с едва стрелящ пистолет. Дълбина, дълбина, не съм твой. Ще играем без правила. Светът колкото и да е странно, се е променил доста умерено. Великолепна изработка на средата, направо смайваща, но аз вече не бях в лабиринт на смъртта, а в апартамента си, в шлема и гъщеризона, стиснал в ръка рисувания пистолет. Изстрел. И аз плонжирах в дясно. Чудовището върху екрана се завърта, наистина, тромавичко, но все пак прекалено бързо. Сега да се отдръпна, скок нагоре, плонж назад, Гадината не спира да стреля. Ракетите се забиват в стените, ударните вълни мелюлеят. Танц между огнени цветя, полусмазана пчела, подхвъркваща пред огнедишаща мечка. Ето това съм в момента. И успявам да жиля много рядко. Но все пак успявам. И стрелях последния заряд, вече разбирайки, че не съм в състояние да удържа на безумното темпо. Несъмнено решението да се доближа плътно до врага бе правилно, но откъде да знам, че ще ми налети второ чудовище? Връгът издава приглушен рев и се сгромолясва мъртъв. Дип. Ентер. Сядам до разкъсаното тяло. Оставям пистолета в скута си и избърсвам подта от челото си. И това е самото начало на играта, първото ниво, но нали все пак се справих. Претърсвам помещението. Движенията ми са забавени. Ранен съм, но под някакви празни съндъци откривам аптечка вечната и вероятно неизбежна отстъпка на създателите на играта. И за хората. И за чудовищата медикаментите са еднакви. Притискам апаратчето към тялото си, болката преминава. Веднага се зареждам с сила, розовата мъгла пред очите ми изчезва. Е, напред. Все пак аз съм стрелеца. Излизам от тунела на хълмиста равнина. В далечината съзирам някакви колиби. Птиците надават печални крясъци. Все по-силни и по-силни. Вдигам глава тъкмо, за да ме оцели, клюнат в лицето. Птиченцето мяза най-много на миниатюрен теродактил. В зейналата човка стърчат тънки, остри зъби. Това пък какво е? Успявам почти минута да удържам натиска на ятото, стреляйки във всички посоки. Дори повалям една птичка. После 5 секунди наблюдавам как летящите твари пируват с тялото на стрелеца. Не се гносят и от парчетата от униформата, просто ги поглъщат. За мезе, вероятно. Аха, ето, че го закъса. Победоносно констатира сержантът. Същия, когато заплашвах с пистолета. Е, ама, и ти си един стрелец. Същевременно ме оглежда с проблясък на интерес. Наслушал се на разни истории и е решил е да си поиграе на стрелеца, казва интелектуалецът не особено осъдително. Господа, нека подходим сериозно към проблема. Необходими са ни колективни усилия играта е отборна. Сержантите изобщо не протестират против инициативата му и даже не усмиряват никого с палките. Явно, такава е била целта им – да изкуват от нас задружна бойна единица. Те с любопитство продължават да се вглеждат в мен. В оплесканото ми с кръв тяло. Тичките, а? Пита негърката. Цъка с език. Нима по вида ми се познава колко далеч съм се придвижил. Или мухите. И мухи има там? Мълчаливо отивам под душа отмивам кръвта. Вдигам дрехите си от пода. Гледат ме с разбиране, но и с известно презрение. Не се я досвай. Младият сержант слага ръка на рамото ми. Имаш заложби, но сам, при това, без никакъв опит. Нямам ни най-малко желание да заставам в строя. Да си играя на задружен отбор. Да се състезавам с други отбори. Не съм дошъл тук да си играя. Наистина ще ми коства цял месец усилия, за да измина новия лабиринт на смърта до края. С толкова време, просто не разполагам. 100. Пием кафе с Ричард. Сигурен ли си, че съществува оръжие трето поколение? Редно беше да ми зададе този въпрос по-рано. Очевидно, шокът е бил прекалено силен. Да, трябва е да се провери здравната застраховка на Роман, казва Ричард. После. Вие имате задължителна военна служба, значи прецизно са го изследвали военните лекари. Дик, аз поклащам глава. Ние не живеем в Канада, нито пък в Израел. При прегледа военните лекари, грубо казано отчитат само броя на наличните крайници. Ако това оръжие е създадено, Диптаун ще се превърне в касапница, казва Крейзи. Няма принцип на разлика между програма с локално действие, атакуваща конкретен човек и бомба изпепеляваща цели области от виртуалното пространство. Достатъчен е един единствен психопат, Леонид Кимбам. Аналогията е ясна. Ако атомната бомба можеше да се сглоби на коляно от стар пистолет, светът отдавна би се превърнал в радиоактивна пустиня. Какво може да има в откраднатия файл, не знам Крейзи. Фирмата се занимава с приложни дреболии и периферни девайси от различен тип. Но, възможно ли е те да са разработили това оръжие? Да, разбира се, това е най-правдоподобният вариант. Поредния смахнат гении от типа на Дима Дибенко. Измисля и написва програма «Убиваща на истина». Шашардисаното ръководство на фирмата въоръжава охраната с новата разработка и се опитва да печели време. Може би търгува, шантажира най-големите електронни фирми в света. А тук виж, чертае грандиозни планове за завладяване на виртуалния свят. Не знам, Крейзи. Край на лабиринта разсъждава Крейзи. Жалко, но не това е страшното. Край на цялата дълбина. Стотици хиляди души, в един и същи миг, умиращи пред компютрите си. Ето за какво трябва да мислиш, кипвам аз. Ето за какво. Достатъчно ще е да се пусне клюката и никой повече няма да припари в виртуалността. Крейзи разперва ръце. Само, че трябва да е съвсем убедително. Никой няма да повярва на една клюка, дик спомни си колко безумни слухове се носят из дълбината. Крейзи изважда бутилка уиски, ще пълни и моята, и своята чаша. Да подходим по друг начин, Леонид. Кой е този тъмен дайвър, поръчал открадването на файла? Никаква конкретна информация. Дик кимва и се заканва с показалец. Но ние го имаме предвид, нали? Той явно се досеща за ставащото. Ако се досеща, значи е престъпник, крейзи. Накиснал, е вместо себе си хора, които не умеят да излизат на време от дълбината. За сега няма да оценяваме морала му, Леонид. По-добре да решим, как да го открием. Един човек се е заел с въпроса. Ако той не успее, едва ли е възможно да стане изобщо. Крейзи нищо не уточнява. Ние все пак предпочитаме да се доверяваме един на друг. При крайна необходимост. Къде е самият файл? В компанията HLD, където работя по-точно работех. Леонид, не е ли по-лесно да организираме проникване в офиса на компанията? Въздъхвам. Слушай, ситуацията е горе-долу следната. Писмото с файла е у някакво хлапе, казваш. Би могло да бъде и у мен, Дик. Това нищо не променя. Всичко е направено много просто. В плика се намира само етикетче, линк към файла, файлът е в офиса. Защитен с ключ, дълъг 4096 байта. Крейзи само се смръщва. Ако писмото е доставено на съответния адрес, ще може да се отвори. Защитата на самото писмо също не е толкова лесна за преодоляване, между другото. Когато пликът бъде отворен и програмата се убеди, че доставката е по предназначение, файлът ще бъде прехвърлен на адреса. На адреса, уточнява Крейзи. Не на получателя, а на адреса на доставката. Да, именно. Но храмът на дайвера в дълбината няма точен адрес. Храмът го няма, докато вътре в него не влезе някой. Нали и аз ти говоря същото? Невъзможно е да се заобиколи защитата. Дори да бъде откраднат криптираният файл, отварянето му е практически изключено. Ако се неутрализира куриерът и му бъде отнето писмото, след отварянето на плика информацията ще бъде изпратена в храма. В храма, който го няма. Защо слагате такава дължина на ключа? Стайните на Пентагона ли търгувате? или препращате видеоклипове за интимния живот на президентите. Ние просто гарантираме безопасността, неволно се усмихвам. Ние, всъщност аз там съм никой. Дребна риба, наемен работник за жълти копейки. Да се обърнем към ръководството, предлага Крейзи. Да им разкажем цялата истина. Сигурно имат някакви аварийни варианти. Дори не ми се спори. Официалната работа много те е променила. Добре, да отидем. Да кажем, че сме приятелчета на загинал Дайвер, откраднал ценен файл от много уважавана компания. Да им разправим с опулени очи, не бивалиците за тъмния дайвер и оръжието трето поколение. Да изчакаме полицията а ти, какво предлагаш да направим? Уморено пита Крейзи. Какво? Защо си скрил входа за храма в лабиринта? Всичко щеше да е толкова просто. Ти ми даде идеята. Ти демонстрира, че дайверът може да се движи из лабиринта, като по булевард. Логично беше да поставя входа на място, където могат да стигнат само дайвари, на финала на най-сложната игра в света. Трябва да се влезе в храма, казвам аз, да се фиксира в някоя точка на Диптаун. Нали е възможно? Поне за известно време? Да. После да уведомим хлапето за местонахождението на храма, да получим писмото и да разберем какво става. За начало да разберем. После вече ще можем да се борим. Лабиринта вече е невъзможно да се извърви от сам човек. Леонид. Опитен отбор ще го мине за около месец. Рекордът е... А, а, да, 27 дни. При това момчетата не спираха по 10 часа на ден. От отбор от 30 човека до целта достигнаха 4 души. Останалите отпаднаха. Разполагаме ли с такова време? Не. Поне така мисля. Всичко трябва да се реши в близките 3-4 дни. Винаги съм вярвал на предчувствията ти. Та какво ще правиш сега? Ще минаваш ли през лабиринта? Първо ще се посъветвам с приятелите си. Да, сигурно ще се наложи да събера отбор. Крейзи. Ти не искаш ли да вземеш отпуска? Той смаяно ме поглежда. Как се сети? Дик, благодаря. За какво? Ще е далеч по-лесно, ако се движим заедно, нали това е твоя работа. Млъквам. Изведнъж вдявам какво всъщност е имал предвид Ричард. Леонид, възнамерявам да взема отпуска и да я прекарам извън дълбината. Мълча, все пак не съм го очаквал. Не и от него. Мислиш, че не съм прав, така ли? Пита Ричард. Прав си. Аз ставам. Напълно прав си, Крейзи. Чудесно е, че си пълната противоположност на своя прякор. Леонид, по-добре, и ти стой далеч от дълбината. Знам. Само дето аз не умея да постъпвам разумно тогава търси други пътища. Уморено ме съветва Дик. Не постъпих правилно, като скрих своя вход в храма в края на лабиринта. Признавам си, но ми опротивят цялата безсмислица. Цялата тази галванизация на трупа. Откъде можеше да ми хрумне, че някой ден ще се наложи спешно да се ходи там? Какви други пътища? Леонид намери опитни хакери. Нека измислят как да пробият защитата, да откраднат и да разшифроват файла. По-лесно ще бъде. Кимвам и излизам. С каменно лице. Макар, че си струваше да призная, че съветът е разумен. Не мога да премина лабиринта дълбина-дълбина не съм твой. Свалих шлема. Смешно е. Не очаквах. Изобщо не очаквах от Крейзи Тосър решението да офейка от опасността. Честно казано, не всички сме герои. Струва ми се, че истински герой може да бъде само един дебил. Но пътищата винаги са два или да избягаш, или да се опълчиш срещу страха си. Нима на мен, дори за миг ми е хрумва да се предам и да зарежа дълбината, макар че, вики, изход. Махнах свързващия ме с компютъра кабел. Приближих се до прозореца, дръпнах пердето, погледнах надолу. Валеше дъжд. По-скоро гнусна, плътна лапавица. На тротуара плуваха чадъри, сновяха хора с шлифери и якета. Приятно е да се гледа на всичко отгоре надолу. Приятно е да гледа дъжда през прозореца. Приятно е да си безстрастен наблюдател. Всъщност, Крейзи не върши нищо аморално. Дори според нашия забравен кодекс на честа, който сега не струва и пукната пара. Крейзи избягва опасността. Защо не? Има ли какво да защитава в Диптаун? Сигурно все се намира нещичко. Работа, места за развлечение и нищо, за което да си струва наистина да си рискува живота. Какво възнамерявам да браня аз, не мога да върна Ромка. Да си отмъстя? На кого? Едва ли охранителят е знаел с какво стреля и какво ще се случи. А конкретният изобретател на оръжието, трето поколение, дори не е чувал за Ромка. Нима някой осъжда Калашников, задето с неговия автомат някакъв бандит е стрелял по тълпа заложници. Дали да не си отида? Просто да си отида. Завинаги. И веднага ще ми олекне. Ще си намеря работа, нямаща нищо общо с дълбината. Вместо да ходя по виртуални ресторанти, ще започна да си купувам бира. Ако ще и Жиголювска, такава пие подляра, а на мен да не би да ми приседне. Ще отидем с Вики някъде на морето или на поход в истински гори и планини. Ще се сприятелим с повече нови хора и ще четем повестниците какво става в Диптаун. Или, ама дори не е задължително да се лишаваме от чудесата на Дип програмата. Ще си спретнем ресторанче за нас двамата. Мъничко, уютно. Ще си програмираме прислуга. Ще си нарисуваме къща. Ето такава каквато видях при Чингис, например. Вики може повторно да изгради планините си. Тя си пази сорсовете на програмите. Не е задължително да се лишаваме от виртуалния свят. Достатъчно е да затръшнем вратата, да се затворим в мидената си черупка, да срежем телефонните кабели, да махнем оптичната линия. Ще си направим свят. Малък, уютен, безопасен. За двама. През деня ще се работи. А вечер отиваш в личния си рай. Дълбина. Не съм твой, казах аз. Дъждът се усили още повече. Претича някакво момиче с гънат чадър в напразен опит да хване тролея. Премина момченце, което безстрашно джапаше из локвите. Та нали хората си живеят и без всякаква дълбина? От какъв зор ни е изтрябвала? В Диптаун редовно ходят към 30 милиона души. Така да се каже, интелектуалният елит на обществото каймакът на науката и изкуството. И все пак това е много тънък слой, ако всички тези хора ненадейно загинат. Светът ще изреве от болка, ще потрепери, но ще устои, защото все пак светът се крепи на други. На полуграмотните китайци, сглобяващи на конвейер компютри на пастирите, дето никога в живота си не са виждали същите тези компютри. На строителите, които след работа се прибират в къщи, при жените и децата си. На политиците, за които Deep Town е просто модна играчка. Те и без друго могат да се излежават на хавайските плажове и да дават приеми за стотици хора. Ние сме само една обособена каста, сраснала се с измисления си свят и почти забравила за истинския. Готови сме да защитаваме дълбината до край защото сме част от нея. Това дори не са мои мисли. Това са мисли на моята дип психоза. На онзи възпален дял от мозъка ми, който вече не може да живее без дълбината. Не на мен, на него са му нужни безкрайните гори, необикновено синьото небе, ресторантиерският разкош и най-главното – информацията. Нови срещи, нови лица, слухове и клюки, интриги и опасности. Безумен ритъм. За това и искам да се боря до край, да търся защита срещу новата заплаха за виртуалния свят. Дълбината се е здобила със самосъзнание. Непряко, разбира се, не си струва да се измисля електронен разум, какъвто няма. Ние сами сме се превърнали в неврони на нейното съзнание, в клетки на организма й. И всяка клетка е придобила своя функция да изгражда дълбината, да мисли за дълбината, да примамва останалите в дълбината, да брани дълбината. Не Ненапразно художниците и дизайнерите са изразходвали месеци и години, измисляйки и създавайки Диптаун. Ненапразно програмистите и техниците, изграждайки Диптаун, са изтисквали всичко от компютрите, значително повече, отколкото машините можели да дадат. Ненапразно писателите са съчинявали книги, прославяйки Диптаун и представяйки го в романтична светлина. А аз съм фагоцит на електронния свят. Единствената опасност която го заплашва, е самото човечество. Стига човечеството наистина да се оплаши от виртуалния свят и клетките ще започнат да мрът една след друга. Някога най-големият страх на Диптаун беше страхът да не останеш в виртуалността завинаги. Да не би да не успееш да излезеш и да умреш от глад, хранейки се с измислени гозби. Затова ни имаше и нас, дайварите. Тези, които можеха да излязат и да изведат. После нещо се случи. Никой не знае какво, защо и как. Хората престанаха да потъват. И се оказа, че ние сме излишни. Не, дълбината не ни уби, тя просто ни отхвърли. Сега сполетялата ни беда е още по-голяма. Какво е страхът да не потънеш поради собствената си глупост, когато е на лице опасността да те удавят? Истинският страх винаги идва отвън. Ето, че дълбината се е стреснала. Понапрегнала е несъществуващия си мозък. И тъмният дайвър, който и да е той, е научил за съществуването на оръжието от трето поколение. И хлапакът Ромка е загинал, опитвайки се да измъкне от офиса най-страшната тайна на Диптаун. И Ешко ми разказа клюката за загиналия хакер. Кръвта в невидимите жили е ускорила хода си. Задействали са се електронните хормони, удряйки по всичко, което ни е било скъпо. И старият, положив фагоцит, е метнат в месомелачката, насъскан срещу новия враг. Дълбината не може да мисли, тя само живее и се бори за живота си, както може. Отписаните бойци са станали необходими. Тези, които още умеят да се борят. При това, да се борят истински. От сърце. Ето Ричард Паркър. Той беше истински дайвър. Дълбината за него винаги си е оставала само място за работа. В реалния свят, вероятно, притежава достатъчно неща, които са интересни и вълнуващи. И той излезе от играта. Оттегли се. И вики успя да си тръгне. Лесно, или поне така изглеждаше. Захвърли перспективните теми, не и пукаше, че има сигурен бизнес, че е кадърен пространствен дизайнер. А аз вече не мога да изляза, макар като бройлер, макар като плашило, само и само да съм в дълбината. Когато нямах друг изход, предпочитах да мъкна рисувани рояли, но да не излизам от диптаун. По същия начин и Ромка не е могъл да излезе. Беше велик дайвър върху лак, станал е калпав хакер. Ние се озовахме в капан. Струваше ни се, че умението на време да смъкваме виртуалния шлем, показва свободата ни от дълбината. Оказа се, че не всичко е толкова просто. Истинската свобода е нещо съвсем различно. И вързаните кучета редовно ги пускат да потичат, но само в двора зад високия стобор. Така че кой е по-свободен, болонката, която се разхожда, хваната на повод от стопанина си или вълкодават, дето тича цяла нощ из двора, опиянен от свободата и препикава оградата, приятно е да се мислиш за вълкодав, докато умееш да не забелязваш оградите. Ти си ме хванала, гадино, казах. Погледнах компютъра. Вики се намръщи, опитвайки се да разпознае ключовите думи, командите. Та ти и сега си тук, дълбина, не разбрах, Леонид. Млъкни, изревах на програмата, която за нищо не ми беше виновна. Ти наистина си тук, знам. Дебнеш, чакаш. Ти не умееш да мислиш и да говориш, но знаеш как да живееш. Нарисуваната Вики мълчеше. Измислената любима е по-добра от истинската. Винаги ще те изслуша, ще се съгласи и ще ти каже само онова, което ти би искал да чуеш. Хвана ме, нали? Дип, психоза ли имам? Не мога без теб, така ли? Какво очаквам? Отговор. Силен глас. Да. Аз съм компютърен разум и ти си в моята власт. В такъв случай имам пълноценна психоза, без каквито и да било приставки. Надвесих се над бюрото и притиснах лице към студеното стъкло на монитора. Прошепнах. Да, ти си права. Не мога без теб. Диптаун ми е нужен. Нужна ми е тази роля. Особена роля. Дори да е само ролята на фагоцит. Безумие е да се карам с купчина студено желязо. Но нали не е по-голямо безумие, отколкото да умреш от нарисувани куршуми? Съгласен съм, казах. Дълбина, аз съм твой. Ще те браня. Ще се боря с всичко, което може да е заплаха за теб. Само, че ако се окаже, че сме имали различни цели и резултатът не те устройва, не ми придирай. Но това не ще го изрека на глас. Никога. При включен компютър. Нека смятаме, че напълно съм откачил – Дип, ентер. Колко ли ще издаяня в режим на разпокъсан сън по 3-4 часа в денонощие? Сигурно достатъчно дълго. Нали по-рано издържах? Личност номер едно. Мотоциклетистът. Рокерът. Безличен, стандартен, безинтересен. Само, че в джоба на якето без ръкави лежи тежък пистолет с къса цев, в който има заряди от второ поколение. Не е чак толкова много в сравнение с онова, с което може да излезе на среща ми неизвестният враг. И все пак е по-добро от предишното ми оръжие. С нещо е по-страшно от върлоцка. Още не ми се е налагало да убивам чужди компютри. Вероятно някой смел хусар от 19 век би могъл да ме разбере. Едно е да плениш враг, друго е да го съсечеш. А съвсем трето са онези, дето убиват ездитното животно на противника си. Нали така? Хайде да не го наричаме животно, а да го кажем гордо и красиво коня, който не е просто средство за придвижване, а и верен, любим приятел, партньор. И неведна те е отървавал и ти е помагал. Нищо, ако се наложи, ще убивам. Фагоцитите нямат съвест. Вадя пейджера от джоба на протей. Маняка изобщо го няма в мрежата. Какво пък? Шурка, много е важно. Това, дето не може да го бъде, е на лице. Трябва да поговорим. Определи мястото и времето. Това е всичко съобщението е изпратено. Сега остава само да чакам и да търся други пътища. Кой друг ми остана от познатите хакери? Вариантът с кражбата на писмото трябва да се обмисли до край. Търся по пейджера под ляра. Не го намирам. Трябваше да попитам. Впрочем, номера на Чингиз го помня. Телефонно обаждане до Москва. Съобщавам аз. Пейджерът примигва с зелена светлина. Значи паричният лимит още не е до край изчерпан. Разговорите от виртуалния с реалния свят не са много скъпи, но все пак се плащат. Не се доверявам на програмата на Пейджера за разпознаване на гласа, набирам номера от клавиатурата, чакам минута-две, слушайки равномерно прииждащия сигнал. Дявол да го вземе, нали се разхождаш с клетъчен телефон и с апартамента? Отговори. Да, гласът на Чингис е рязък и напрегнат, сякаш очаква някакъв неприятен, но неизбежен разговор. Добре, това са си негови проблеми. Аз сега търся на кого да стоваря част от своите. Леонид е привет. Събудили се вече, поне интонацията се променя, той няма нищо против разговора. Може да се каже, че не съм спал. Защо така? Все заради същото. Чингис има нови проблеми покрай старите неприятности. Ясно, намини към нас. Добре, но трябва да свърша още някои неща. Ами ела тук в Диптаун. Адресът е лесен, хакерски хан. Подляра ще бъде ли? Всички ще бъдат. Много хубаво, че се обади. Хайде, всички. Сигурно има предвид и пат. Чингис прекъсва връзката пръв. Какво пък предложението не е лошо. Излизам от хотела, като отново се оглеждам, но няма нищо подозрително. Диптаун живее и то добре. В Диптаун всичко е спокойно. Небето над града е тъмно, вечерно, с първи изгрели звезди. Чрез допитване бе изяснено, че за отдих и развлечения над 70% от хората предпочитат да е ран на лят вечер. Хващам такси, давам адреса. И изобщо не се очудвам, когато след 3-минутно пътуване колата пристига пред точно копие на сградата, намираща се в реалността в Москва. Даже мутрите на охранителите са сходни. А какво всъщност може да се очаква от човек – чийто апартамент прилича на трескаво бълнуване на обитател на Диптаун. Ами да сложи този апартамент и в виртуалното пространство. Да заличи разликите между световете окончателно. Някога и самият аз експериментирах така, само дето жилищата не бяха толкова разкошни. При Чингис, казвам на охраната, тя изобщо не възразява. За сега всичко е доста просто. Но ако в Диптаун се появи истинско оръжие – проверките ще бъдат по-жестоки, отколкото в истинския свят. Качвам се с ансьора. Този път вътрешната врата на апартамента е затворена, позванявам и чакам известно време. Внимание! Осъществява се външен контрол върху системата, предупреждава Вики. Какво пък? Нека да се осъществява. Вратата отваря пат. Още по-рошав е отколкото в истинския свят. Облечен е в виртуален екип с радиоудължител, което вече на нищо не прилича. Защо ти е да носиш дълбината това, с което си облечен в действителност? Поздрави! Измърморва пат, отстъпвайки в страни. Бързо дойде. Влизам, като с любопитство се оглеждам и се опитвам да сравня впечатленията си. Като че ли интериорът е издържан точно. Впрочем, какво друго да се очаква от Чингис? С парите си, той може да си наеме най-добрите пространствени дизайнери в Москва. Привет, Пат! А къде е домакинът? Тук няма домакин. Солидно отвръща пат, стискайки ръката ми. Само в своята си стая всеки си е домакин. На езика ми е всичко, което мисля за подобните игри на комуна и хакерска свободия, но си замълчавам. На чуждо място съм. Всъщност репликата е в чужд манастир. Като си има предвид поговорката в чужд манастир, със свой псалтир не се ходи. Бел Мандор. Хубаво. Тогава, къде е Чингис? Да вървим. Тръгвам след момчето към кухнята, като пътюм поглеждам през прозореца. Отвън не Москва. При това, жива, истинска. Преминават коли, крачат хора, плуват облаци, рами, дъждец. Това дори не е видеокартина, увековечена на лента, готов съм да се обзаложа. На всеки прозорец на истинския дом са монтирани камери, транслиращи изображението в дълбината. Не просто яко, изяшно срещу мен лениво се изправя ретривърът. Протяга нос към дланта ми. Байт, разкарай се, подхвърля пат. Кучето покорно си тръгва. Май прекалено покорно. Е, поне кучето е програма. Макар, че бях готов да повярвам, че и на него са му сложили виртуален екип. Очаквам, че Чингис ще пиянства в кухнята. Но пат сочи витата стълба и ме пропуска пред себе си. Изглежда предпочита да е последен в нашето шествие изкачвам се в трапезарията, където в истинския свят така и не попаднах. Помещението е овално, част от стената е стъклена. На тавана – стъклен купол. Подът е покрит с плътен мукет. Общо взето обстановката е даже аскетична. Никакви мебели. Столове и маси също няма. Затова пък на пода, около няколко буренца с бира, са седнали по турски чингис, подляра и маняка. Аха, извиква подляра. Оглажда с ръка голото си теме. Ето го и нашия дайвър. Здрависвам се с него и Чингис, прегръщаме се с маняка. Питам го. Шурка, не получи ли съобщението ми? Маняка се мръщи, вади пейджера си. Поглежда екранчето му, почесва се в основата на носа. Получил съм го. Така излиза. Добре. И без това всички сме на лице. Сядай, чувствай се като у дома си, дружелюбно предлага Чингис. Пат бяга и за чипс. Защо пък? Започва пат. Но срещнал погледа на Чингис, млъква и слиза долу. Сядам на пода. Наливат ми бира. Балтика, номер 7. Сигурно това е някакъв компромис между вкусовете на подляра и на всички останали. Опитвахме се да изясним доколко е реално оръжието от трето поколение, казва Чингис. Та, изровихме някои неща. Саша, ще повториш ли? Маняка Кимва. Навит е объркан, даже слисан. Попитах там, при нас. Между другото, Леоня има и предвид. Взел съм си отпуска. Повтаря ли се историята с Крейзи Тосър? Не искам да използвам нашите работни канали, уточнява маняка. Всичките се контролират. Сега съм влязал в дълбината през нелегален вход, който изобщо не съществува в природата. И така поразпитах. Работата върху оръжие от трето поколение продължава вече почти две години. Ръководи я, прави пауза. И на мен ми се струва, че вече знае продължението. Лично, Дмитрий Дибенко, дявол, казвам само. Дявол, дявол, дявол. Не го викай, промърморва подляра, налива си още бира. А защо се очудваш? Помисли си, кой друг би могъл да го направи. Вярно е, оръжието убиващо от дълбината. Може да действа по един единствен начин чрез създаването на някаква хипнотична картинка, въздействаща на подсъзнанието. Също като самата D-програма после, каквото си искаш спиране на сърцето, спиране на дишането, тетаничен спазъм, така че да не можеш да си поемеш дъх. Вариантите не са и чак толкова много. Сигурно има и не чак до там кръвожадни разработки някакви виртуални куршуми, предизвикващи отпускане на сфинктера. Не е много приятно да се изпуснеш, докато седиш пред компютъра. А също може да се измисли и сълзотворен газ за дълбината. Или средство за повръщане. Впрочем, за човек с шлем повръщането може да стане фатално. Връща се пад с пакетите чипс. Явно е обиден, но никой не обръща внимание на демонстративно нацупените му устни. Дибенко, постигнал ли е успех? Питам без заобикалки аз. Очевидно, казва маняка последната половин година, режимът на секретност е толкова затегнат, че нищо не може да се разбере. Дори не се и опитах, за да не ми излезе през носа. Обикновено въвеждането на такива предпазни мерки, като прекъсването на връзката между лабораторията и дълбината, се извършва на етап тестване на разработените програми. Вашата фирма ли осъществява разработката? Не. С всичко се занимава лично Дибенко, заедно с малък колектив. Някаква компания Shield and Sword, но те са привлекли двама наши сътрудници, специалисти по психологическо въздействие. Затова успях да разбера това онова. Косвено, до тях сега не може да се добере човек, а не опитали да поговориш с тях в нормалния свят. Интересувам се аз. За да ме убият наистина, маняка ме поглежда очудено. Лионя, осъзнай се, ако някой е решил да създаде подобно нещо, то той няма да се спре пред нищо. Следователно, оръжие от трето поколение има. Вече никой не се съмнява, нали? Обобщавам аз. Всички мълчат. Само подляра и сумтява и навежда поглед. Той пък от какво има да се срамува? Нали пръв повярва? Ти също си научил нещо? Присъединява се към разговора Чингис. Не е ли така? Да, научих. Шурка, а този щит и меч свързан ли е по някакъв начин с нови хоризонти – почти не. Освен с този факт, Шурка тъжно се усмихва, че Shield and Sword е изцяло собственост на Дибенко, а в New Boundaries той притежава само пакет от акции. Дори не контролния пакет, пряка връзка. Именно. Дибенко е могъл да въоръжи охраната на нови хоризонти. Като експеримент, например, поклащам глава. Това вече е прекалено. Не го вярвам. По-скоро там все пак са правени разработки, които са били още по-ценни за него. Няма възражения, но липсва и съгласие. Това са само хипотези. И така, момчета, аз оглеждам хакерите. Най-смайващото в случая е, че Ромка, недоучилият се хакер, все пак е успял да скрие откраднатите файлове. Как? Чингис очудено повдига вежди. Нямал е време. Имало е. Пратил е откраднатия файл с писмо. Чрез компанията HLD, където аз, между другото, работя. Баси изревава подляра. Леле, и през ум не би ми минало. Ами да, кой от хакерите ще се сети да се довери на официалния начин за прехвърляне на данни, къде го е изпратил? Все пак подходът на маниака е далеч по-делови, в храма на дайвара в дълбината. Той какво да не би да съществува реално? Може да съществува. Наливам си бира и подробно преразказвам чутото от Крейзи Тосър. По време на разказа всеки реагира различно. Маняка става все по-мрачен. Подляра се забавлява, особено когато научава, че именно моят поход из лабиринта е дал на Дик идеята да скрие входа за храма в края на играта. Пат май голови лови хазартната треска. Излишно е да се пита какво замисля. Чингис напълно се вглъбява в себе си. Размишлява за чутото или за свои си работи. Леонид да се тръгне през лабиринта е същото като да си биеш главата от стената, казва накрая маняка. Може би рано или късно стената ще рухне, но доста по-вероятно е, че ще си струшиш главата. Съгласен съм, Кимва му. А да предлагаш други варианти евентуално кражба на файла. И какво? Е, зашеметяването на хлапето, с която и да било бойна програма е фасулска работа. Но когато вземеш плика, той веднага ще се самоунищожи. Това може да се избегне. Маняка само се подсмихва. Познавам структурата на подобни програми за идентификация. А как ще отвориш файла? Какъв ви е ключът? 4096 байта. Да, ясно. Оттеглям предложението си. Сигурен ли си? Неочаквано пита Чингис. Ти не се ли беше специализирал върху дешифрирането? Върху лицето на маняка цъфва тиха усмивка. А да не би да са се появили нови методи за факторизация. Чингис, драги, съвсем си се измързаливил. Окей, okay, съгласява се Чингис. Дали пък да не се посъветваме с още някого? Хайде да поканим Зуко, предлага Шурка. Той обича да се занимава с ключове, но предварително съм наясно какво ще каже. Дайте ми всички ресурси на мрежата и няколко години. Значи трябва да тръгнем през лабиринта, възкликва Пат. Има още един вариант, казвам аз. Всички ме поглеждат. С неочаквана надежда. Ами ако създадем фалшив храм, писмото ще попадне там и. и. с насмешка, казва маняка. Ключът за разшифровка е вграден в самата програма, в самото здание. Ако така ще ти прозвучи по-разбираемо, да, първата част на операцията ще премине успешно. Писмото ще бъде доставено на адреса. Ще получим файла. Но все едно няма да успеем да го отворим. Значи лабиринта, казвам аз. Не, защо? Чинги свива рамене. Има още един вариант. Да теглим една майна и да забравим. Да се спасяваме сами. Дълго чаках някой друг да го каже. Не ми се искаше пръв да изляза с това предложение. 101. В края на краищата. Подзема маняка, Застанал до прозореца. За какво ни е изтрябвала дълбината? За нас кое е най-важното в Диптаун, на всинца ни е омръзнало да седим на пода около буренцата. Застанали сме с халби в ръце, и гледаме истинския град, от дълбината, от виртуалното пространство. Отпиваме от бирата и разсъждаваме. Докато още има време, просто да разсъждаваме живо и непринудено, с чувството, че сме в безопасност. Пат лежи на пода и рита с кракава въздуха. Или се лигави, или втората халба, бира му е дошла в повече. По-скоро последното. Подляра пъшка, като от време на време се почесва по голото теме. Интересно, що за навик е да се стрижеш така преди настъпването на студовете. Чингис и маняка са най-здържаните в компанията ни. И по маниери, и по тон. Общуването, казва Чингис. Главно общуването и приключенията. Всичко останало ти го дава и обикновената електронна поща. Можем да се отделим, предлага маняка. Да, мисълта лежи на повърхността. За същото си мислех и аз. Можем, съгласява се Чингис. Какво пък толкова, не е проблем. Ще обединим нашите участъци виртуално пространство, продължава маняка. Вие тримата, аз, Леонид Зуко, е, ще намерим още 20 на човека, на които може да си има доверие. Ще поканим при нас уния, които никога не биха внесли в дълбината истинско оръжие. Ще направим всичко сами: къщи, ресторанти, плажове, бордеи. Всичко, което ни трябва. А за останалата част от Deep Town, Контролируем изход. Ако ненадейно ни се наложи да я посетим, това е без обобщава Чингис и аз кимвам в знак на съгласие. Както и да го погледнеш, е без Първо, ще ни се наложи да се здобием с истинско уражие, за да се отбраняваме в случай на необходимост. Но нали няма да започнем да се стреляме помежду си? Пита маняка. Гласът му е почти сериозен. Ти, аз, подляра. Ние не. Но виж. Защо пък аз? Изкрясква от подапат. Аз какво? Да не съм те пипнал поне веднъж с пръст дори. Ти, мамка му, ме срита докато спях, напомня му подляра. Да, ама това беше с крак. А полионият нали няма да стреляш? Пита Чингис. Момчето ме поглежда и неохотно казва. Не, той е добричък. Тогава второто възражение, казва Чингис. Всеки от нас ще поиска да доведе в това малко безопасно диптаунче приятелите си. Прав ли съм? И всеки ще е готов да гарантира за тях. И всеки ще им вярва. Но приятелят на твой приятел няма непременно да стане и твой приятел. Уви, така е. Ще ограничим приема. Маняка не спори. Те просто отработват варианта до край. Няма да се получи. Ако сме малка шепа хора, ще ни писне. Ще започнат разправи и свади най-различни проблеми. Рано или късно някой от нас ще влезе в малкия, безопасен район с истинско оръжие. Просто за да се защити. И ще дойде момент, в който ще започнем да стреляме. В приятелите на своите приятели. С всички проистичащи последствия. Саша, предложението ти е утопия. Нека да е утопия, казва маньяка. Вади цигара, припалва. Но поне е отсрочка. Алтернативата е да се откажем от дълбината напълно заставам между тях. Поглеждам надолу към улицата. Побеляла е. Вали сняг, момчета, около минута, всички мълчаливо гледаме надолу. Дори пат се е повдигнал от пода и се е прилепил към стъклото. При нас е жега, казва манияка. Бих искал сега да изляза навън под тистинския сняг. Ами хвани самолета и ела, подхвърля Чингис. Нямам твоите доходи. Без злоба парира маняка. Може би до година. Лятото също е хубаво, тихо прошепва път. Лятото свърши, отговарям му. То отдавна е свършило, старче, внезапно отбелязва подляра. Ти просто не искаше да го видиш. А сега дойде зима. Продължаваме да си стоим до нарисуваното стъкло в нарисуваната къща. Хакерите и дайварът. Това няма да сложи край на дълбината, казвам аз. Изведнъж започвам да се досещам, че истината е значително по-страшна от картината, която съм си представил в началото момчета, помислете само, когато всички разберат за появилото се оръжие. Масово бягство, сухо подмята Чингис. Да, ама не, подляра клати глава. Зависи колко народ ще избият в началото. Ти си прав, Ленка. Някой ще си тръгнат от тук, казвам аз. Но основната част ще предпочете да остане, предприемайки мерки за безопасност. Именно същите като онези, които обсъждахме преди малко. Диптаун ще се разпадне на множество малки райони. Всеки със своя полиция. А в перспектива и армия. Хората ще започнат да се групират по най-различни признаци. Националност, професия, интереси, сексуална ориентация. Хилядолетна война между садистите и мазохистите. Радостно подзема подляра. Той изглежда винаги е готов да се забавлява, независимо от повода. Френското княжество Лопрофондеур обявил ултиматум на Свободния съюз на системните администратори. Любителите на стратегии против. Против. Пад подскача на място, неспособен да намери достоен неприятел. Против поклонниците на Тетриса. Подляра изведнъж млъква. Мрачно ме поглежда. Да. Май ще стане като в живота. Кимвам. Дълбината се превърна в свобода за света. Нова свобода, равна на която не е имало и не би могло да има. Опитваха се да я задушат, да я унищожат, да въведат в нея правила. Нищо не излезе. Плашеха с дълбината, заклеваха се в дълбината, опитваха се да не забелязват дълбината. Нищо не се променеше. Диптаун растеше. Все повече и повече хора влизаха в виртуалността, започваха да работят и да се развличат там. И страхът от смъртта нищо няма да промени. Със сигурност. Просто ще прибави всичката мръсотия присъща на реалния живот. Истински правителства, истинска полиция, истинска армия, истински погребения. Сколко време разполагаме? Пита маняка. Всичко зависи от това дали врагът търси откраднатия файл. Аз самият не забелязвам с каква лекота произнасям думата враг. Дума, за чието използване преди нямаше достоен повод в Диптаун. Колко бързо може да се премине лабиринт на смъртта? Изглеждай шурка, е най-притеснен от фактора време. Според Крейзи Тосър, за няколко месеца, един в най-добрия случай. Аз смятам. Всички отново гледат към мен. Пад дори е зяпнал. Смятам, че разполагаме с два-три дни. Очаквам да последва смях, но никой не се засмива. Отдавна не съм играл. С въздишка отбелязва Чингис. А на времето, помниш ли, Сашка? Маняка хапе усни? Не е чул въпроса. Така. Трябва да похапна, да се наспя и да пренастроя машината. След 8-10 часа започваме, става ли, шиба на работа, изревава подляра. Какво е излиза, за да спасим света? Трябва здраво да си поиграем игрички. Само опитайте да не ме вземете. Пад се хвърля напред, сграбчваме за якето. Само опитайте. Ще съжалявате. Аз познавам играта по-добре от всички ви. Кажи им, Чингис. Чинга! И в този миг, някъде далеч се хлопва врата. Чингис се усмихва още секунда, гледайки път. После лицето му придобива странно, напрегнато изражение. Леонид, Саша, чухте ли нещо? Тропане. Сякаш врата, маняка бавно прави крачка от прозореца към витата стълба. Значи е тук, във виртуалността, леко се поотпуска Чингис. Чингис, кой може да влезе в този дом? Никой не знае ключовете, освен мен пати подляра. Хакерът новобогаташ прави леко движение с ръка и измъква някъде иззад гърба си пистолет с дълга цев. Моите не са излизали от мен. Не съм давал нищо. Крещи пит. Да пукна, ако съм ги давал. Изревава подляра. Майчице мила. Работите май отиват съвсем на зле. Маняка мръсно присвива очи и крадешком тръгва към витата стълба. При това той вади от джоба си малко джобно ноще. Никога не бих повярвал, че палавите му ръчички не са работили над това изделие на фирмата Вицоринокс, разпространяващо се безплатно из дълбината с рекламна цел. Поглеждам подляра, в ръката му има празна бирена бутилка. Откъде? Нали пихме наливна бира? А късият Уинчестър, който Пат приприяно сглобява, съединявайки затворната част с приклада, закрепвайки цефта и едновременно пъхайки патрон, къде го е криел, Възниква усещането, че съм гол. Вадя револвера на стрелеца и усещането изчезва. Не, Адам и Ева не са използвали някакви жалки листенца, за да прикрият голотата си от Бога. Направили са си потояшка и срамът моментално се е изпарил. Бих те посъветвал да излезеш, тихо казва Чингис. Ти си единственият от нас, който може да го направи, когато си поиска. И какво? изричам аз, без да откъсвам поглед от стълбата. Зад перилата, на която се е стоил Шурка. Възможен е вариантът ти да останеш единственият свидетел. Много сериозно отговаря Чингис. Пристъпва, прикривайки с тялото си път. Той не се шегува. Само дето на мен вече кръвта ми е кипнала от ярост. Аз съм стрелеца, казвам. Дори в това тяло съм бил и ще бъда стрелеца. Стоим така почти минута. Чакаме. После маняка се изправя, поглежда надолу през перилата, свива рамене и въпросително поглежда Чингис. Да вървим, решава домакинът. Той пристъпва напред, а се движа след него. Подляра остава на мястото си, здраво хванал протестиращия полугласно пат. И точно в този миг се случва всичко. Внезапно движение и сива сянка излита над стъпалата. Маняка замахва късо и безобидното джобно ноще, летейки, се превръща в копие от синя светлина посетителят се опитва да се отдръпне, но лъчът го пронизва, отхвърляйки го към срещуположната стена. Там той и застива прикован, сякаше бръмбър, забоден с кърфица. Ебрст, казва подляра. Какво има предвид с това безумно съчетание от букви? Не зная. Може би това, че неканеният гост е точно копия на Чингис, дори е облечен по същия начин. Със спортен екип и маратонки. Кой си ти, Чингис реагира на появата на двойника си съвсем спокойно. Прицелил се е в него, но не бърза да стреля. Лъже Чингис се мръщи, хваща горящото копие и с рязко движение го изтръгва от рамото си. Кръвта шурти както си трябва. Той отговаря кратко. Гостенин, неканен, с чуждо лице. Откъде знаеш какво е лицето ми, Чингис? Усмихва се на криво непознатият. Впрочем, той прекарва длан през лицето си. И се променя. Става по-нисък на ръст, с по-широки рамене, косите изчезват от главата му, затова пък гърдите му се окосмяват. От дрехите остават само стари измачкани шорти. Не е вярно, не съм такъв изрод. Възкликва подляра. Чингис махва с ръка и хакерът млъква. Кой си ти? Какво искаш? Как и защо си проникнал в дома ми? Подред ли да отговарям? Гостът изобщо не се чувства притеснен. Това, че сме петима а той един, като че ли няма никакво значение. Като се има предвид с каква лекота преодоля оръжието на маняка, самоувереността му е оправдана. Да, аз съм този, когато наричат тъмния дайвър. Опа! Възкликва подляра. Пак си сменил мутрата. Двойникът му не реагира, а продължава. Искам да ви предпазя. Как влезе, повтаря Чингис. Много просто. Аз станах ти. Той ни възнаграждава с присмехоническа усмивка. Господа хакери, между впрочем, привет, Шурка, в тази суматоха не можахме да се поздравим. Маняка присвива очи, но мълчи. Господа хакери, уважаеми дайвър, леко кимване в моя посока. Струва ми се, че правите голяма грешка. А именно, Чингис остава невъзмутим. Нашият малък договор, тъмния дайвър поглежда подляра. Очевидно е невалиден вие не можахте да се здобиете с файловете от New Boundaries. Много съжалявам, че Роман загина, но нас вече нищо не ни свързва. И не трябва да ни свързва. Не си прав, братче. Подляра по скапат, който изглежда, е позагубил част от агресивността си и пристъпва към тъмния дайвър. Здобихме се с файла. Във вас ли е, двойникът на подляра се усмихва толкова широко, че очевидно няма смисъл да си играем. Не, но скоро ще бъде няма, не можете да се доберете до него. По никакъв начин. Ще се доберем. Подляра жизнерадостно размахва празната бутилка. И ще ти го предадем, както сме се оговорили. Вие не разбирате. Тъмният дайвър въздъхва съвсем естествено. Храмът на дайвъра в дълбината е недостижим за човек, който не притежава способностите на дайвър. Той наистина знае всичко. Изведнъж разбирам, че случващото ни се е сериозно лекото вцепенение, настъпило след появата на непознатия спада. Пред мен наистина стои дайвър, който не е изгубил способностите си. Човек, който продължава да играе с дълбината по собствените си правила. Полудявахме и се наливахме с водка. Учихме се да програмираме и се захващахме с хамалска работа. Решихме, че нашият век е отминал, а той е продължавал да върви из Дип леко и безгрижно, играйки си на старата игра с реалността и фантазията. Нека дори успеете да преминете през лабиринта, казва тъмния Дайвер. Да допуснем. Ще си припомните доброто старо време, ще вземете в отбора десетина побъркани на тема игри ти нейджери, Ще вкарате с себе си вирусно оръжие. Ще го минете. Ще намерите входа към храма. И какво? Мислите, че нататък всичко е много просто. Всички мълчат. Ще успее да влезе само дайвър. Изрича непознатият. Сред нас има дайвър, включва се в разговора маняка. Опомни се, ние ще минем лабиринта и ще влезем в храма. Или той ще влезе. Двойникът на подляра ме поглежда. И нещо се променя. Става ми търсене. Имам чувството, че ме вижда като на длан. Леонид, бивш дайвър, движение на ръката, махане отдолу нагоре, сякаш пред лицето му се вдига штора. Гледам в собствените си очи. Той отдавна вече не е дайвър казва двойникът ми. Отписане от екипажа. По здравословни причини. Дайвър с дип психоза. Смешно. Ще го премина, казвам аз. Аз самият не вярвам в тези си думи. Но все пак ги произнасям. Не, няма да го преминеш. Отпусни се, Леонид. Осъзнай се. Ти не си стрелеца. Не си дайвър. Твоето време свърши преди две години. Ти имаше шанс. Пропусна го. Сега си нищо, и никак не те наричат. Не бива да се говори така, произнася маняка. Не бива. Имам предложение към всички присъстващи. Тъмният дайвър ни оглежда. Усмихва се. Дявол да го вземе, моята усмивка е доста по-чаровна. Говори, разрешава Чингис. Не се опитвайте да се доберете до файла. Не ви трябва. Не можете да направите нищо с получената информация, дори да го намерите. Всичко случващо се засяга само мен. Това, че Ромка загина, твоя работа ли е? Казвам аз. Това, че Диптаун се превърна в същата гадост, като реалния свят. И това ли е твоя работа? Тъмният дайвер отново се обръща към мен. А откъде знаеш какви са били отношенията ми с Ромка и какво означават за мен Диптаун и реалния свят? Вие сте деца. Заблудили се в дълбината деца. Вие сте тези, които са превърнали виртуалния свят в отвратително отражение на реалния свят – вече отдавна, отдавна. Може би разговорът би продължил още дълго. Вече ми се струва, че бихме могли да чуем нещо важно. Но в този момент Пат вдига нагоре късата си пушка и изкрещява: Ти самият си се заблудил, не си желан тук. До някъде, разбира се, той е прав. Пушката в ръцете на Пат стреля като автомат, куршумите надупчват стената. Но тъмният дайвър успява да скочи на пода и да остане незасегнат. Затова пък куршумът, с който отговаря, от същия револвер като моя, достига целта. Пад се свива и пада на земята. В същия миг започва безумието. Чингис стреля, куршумите се забиват в тялото на тъмния дайвър, но изглежда не му причиняват ни най-малка вреда. Подляра с боен вик се хвърля върху врага, удря го по главата с бутилката. Никаква реакция. Прицелвам се, опитвайки се да не засегна подляра. И изведнъж забелязвам, че от всички присъстващи тъмния дайвер е набелязал за цел именно мен. Сякаш знае с какво е зареден револверът ми. Стреляме едновременно. Или все пак го изпреварвам с част от секундата, поне успявам да видя как главата на тъмния дайвер се пръсва на кърваво сиви къщета, а тялото му се извива в гърч. После куршумите му ме застигат. Тъмнина. Да седиш с нахлупена на главата тенджера не е най-приятното нещо на света. Екраните на шлема са тъмни и безжизнени. Откопчах износения си солни и го смъкнах. Първо погледнах екрана. Същата работа. Под дяволите. Вики старт. Включи се. Работим. Надеждата, че оръжието на тъмния дайвер просто е изключило захранването на компютъра, беше слаба. И все пак натиснах бутона на захранването и задържах така за минута. Машината не се съживи. Дори не направи опит да се включи. Откачих всички кабели, махнах капака на котията, който никога до сега не беше завинтван и се втренчих вътре. Сякаш с гледане можех да открия нещо. На вид всичко си беше наред. Не димеше, хард дискът не се беше пръснал на парчета, не личаха и пистолетни куршуми, заседнали в дънната платка. Взех телефонната слушалка и набрах номера на Чингис. Той отговори веднага. Леонид? Да. Какво става с пад? реве до компютъра си. Она е гад, действаше с нещо от второ поколение. Ти как си? Аналогично. Чингис помълча. Попита. Ще се справиш ли сам с хардуера? Не. Ясно. Знаеш ли какво? Ще помоля подляра да отскочи до вас. Какво стана с тъмния дайвър? Ти го уби. С какво стреля? Заряди второ поколение. Тия, дето ти ми ги даде. Чингис се изкиска свирепо. Поне това е радостно. Останалите бяхме въоръжени с по-хуманно оръжие. Леонид, не се вкисвай. Подляра ще дойде. Чакай. Ще чакам. Съгласих се аз. Имах ли друг избор? Така и ме завари Вики, когато си дойде от работа. Седящ до разглобения компютър. Обиха ми машината. Просто казах аз, когато тя влезе. Вики, убиха ми машината. Как така я е, убиха? Сваляйки шалчето си, попита тя. От дълбината с оръжие второ поколение. Скапаха ми хардуера. Вики седна до мен. Взря се в очите ми, после огледа вътрешността на компютъра. Усмихна се. Леоня, сигурен ли си? На кого му е изтрябвало да използва такова нещо срещу един обикновен човек? Тя даже не усети, че ми е причинила болка. Вики, трябва да ти разкажа нещо. Слушам те. Въздъхна тя. Убиха Ромка. Върколака. Тя все още се усмихваше. И какво му е? Ромка. Убиха го. Истински. Видях как усмивката постепенно изчезва от лицето й. Господи, как? От дълбината. С оръжие трето поколение. Леонид. изслушай ме, Вики, моля те, повярвай ми и ме изслушай. За колко време могат да се изложат събитията от последните две денонощия, ако си се освободил от емоциите, бързо и с лекота, проникването, преследването смъртта, издирванията. Маняка, Чингис, писмото, тъмния дайвър. Към края на разговора тя стана и се премести на дивана. Стисна плътно устни. Погледът и стана твърд и студен. Погледът на мадам, не на Вики. Не го обичам този нейн поглед. Ненавиждам го. Но не бива да гледаме света през чужди очи. Още по-малко имаме право да решаваме вместо другите, как трябва да гледат те. Леоня, всичко това е истина ли е? Да, истина е, но такава каквато я виждам аз. Вики, с дълбината е свършено. Почти. Тя ще се превърне в копия на реалния свят. Със смърт, опасност, мнителност, недоверие. Ако ние не се справим, как мислите да се справите? Леоня, оръжието вече съществува, нали? То вече е влязло в употреба. Нищо от появилото се в дълбината не е оставало тайна. Премълчах. Тя беше права, естествено. Както винаги. Леонид, сега, мълчаливо гледах как Вики извади от чантичката си цигара и запалка. Тя пуши изключително рядко. Само когато е много хубаво или адски зле. Не може да се вкара изпуснатия зъл дух обратно в бутилката, Вики си дръпна от цигарата. Ти си прав, това е краят на виртуалността във вида, в който сме свикнали с нея. Дай ми цигара, помолих аз запалих от леките май от Севън и казах, ако е възможно да предприемем опит за предотвратяване на нещастието, трябва да го предприемем. Леонид, поставяш неправилно въпроса. Вече е невъзможно да се предотврати. Процесът е започнал. Вече сте закъснели. Ти, Шурка, цялото това хакерско сборище. Хайде да признаем неизбежното. Какво? Диптаун живее по свои закони. Но това са човешки закони, няма къде да се избяга от тях. Преди няколко години дълбината беше само детенце. С детски възторг, детска жестокост. С битки в пясъка. Ти ме удреш с кофичката по главата, аз тебе. С лопатката по дупето. Всичко това го имаше. Игри на Чичо Доктор, сбивания, сръдни, приказки за черната ръка и окървавения чершав. Но детството отминава. И сега Диптаун навлиза в зрялата си възраст. А това е малко по-различно. В дълбината навлиза нормалният човешки свят Леонид. Нормално е да се убива така ли, Леоня. но нали не говорим за това, което е зло и добро? Говорим за нормата, а нормата на човешкия живот са войните и убийствата. Не можеш вечно да изпускаш парата в лабиринт на смърта или на арената на смъртоносна битка. Малкото момченце може да тича с пластмасов автомат, но когато стане на 18 ще получи бойно оръжие. Нямаше начин смъртта да не дойде в Диптаун. И тя дойде. Вики замълча. Изтръска пепелта си върху вестника, захвърлен на дивана. Страшно се е вживяла. Ето, отвори вестника. Какво ще прочетеш на първа страница? Пиян мъж се прибрал в къщи, изпил още една чаша, заклал жена си и изхвърлил през прозореца децата си, изпил още 100 грама, подгонил тъщата, не успял да я догони, и се обесил в туалетната. Американските ВВ са извършили мироопазващ полет над Европа. Унищожени са 20 военни цели, включително фабрика за сладкарски изделия, болница и жилищен квартал. Арабски терористи сложили бомба в пътнически самолет. В знак на протест срещу друга мироопазваща мисия. Аз не чета вестници. Леоня, въздъхна Вики. Леоня, скъпи, все пак ги четеш. Чуваш това онова. Досещаш се? Не можеш да се криеш в дълбината вечно. Разбирам, Иска ти се. Но не се получава. Рано или късно някой трябваше да донесе в диптаун истинско оръжие. И след като се е появило, налага се да решиш. Кое за теб е реалност и кое? Измислица. Ако няма разлика, живей в дълбината. Не е ли все едно как ще умреш? В антрето дрънна звънецът. Това е подляра. Бързо казах аз. Кой. Подляра. Хакерът. Нали ти разправях за него? И какво? Вики стана. Бързо огледа стаята, сякаш надявайки се за 20 секунди да въведе ред в нея. Не можа ли да ме предупредиш? Извинявай. Надигнах се от пода. Забравих. Върви да отвориш. Вики бързо оправи косата си. Хайде, хайде. Дошъл е твой приятел. Какво има пък сега? Да. По-добре да беше дошъл Чингис. Представих си как подля развикове и псовнище на хълта в антрето, запълвайки го изцяло и ще изтърси от окъсаната турба 20 бутилки Жиголювска и ми се прииска да не отварям вратата. Впрочем, Подляра като нищо може да я избия срамо, за всеки случай. Ами ако не съм чул звънеца, въздъхнах дълбоко, отидох до вратата и я отключих. «Добър вечер, Леонид», полугласно каза Подляра. «Нали не се забавих много?» задавайки се с подготвената фраза, че жена ми е вкъщи и не е желателно да се употребява грамогласно ненормативна лексика, аз отстъпих от вратата. Подляра потупа с крака по черджето и влезе, в едната си ръка държеше грамаден букет чайни рози, в другата – огромен сак. Навярно с него се е опитвал да внесе проститутка в дома на Чингис. Съпругата ти вкъщи ли е? Тихо попита подляра. В отговор на кимването ми оточни. Как се казва? Вики, аха, хакерът се заузърта в търсене на чехли. Мълчаливо изух своите. Добър вечер, в антрето се бе появила Вики. Добра да бъде, подляра неумело се поклони. Подаде и букета. Безумно щастлив съм да ви видя, Леонид толкова много ми е разказвал за вас. Аз съм Антон, аз преглътнах. Благодаря, каква прелест. Вики взе цветята. Леонид, може би ще ни представиш един на друг, Вики, моята жена, измънках аз. По Антон, забележителен специалист в областта на компютрите. Как ще е по-добре? Антон или подляра? Поинтересува се Вики. По очите и личеше, че се наслаждава на ситуацията. Честно казано, Виктория свикнал съм да ми викат подляра. Но някой това прозвище ги шокира. Няма страшно подляр. Свалете връхната си дреха, влезте. Извинете, у нас е малко разхвърлено. Аз през целия ден съм на работа, а Леонид е заед в дълбината. У вас е страшно уютно и мило. Разпалено произнесе подляра. Смъкна от главата си изтърканата ондатрова шапка. Ако застане така в метрото, сигурно минувачите веднага ще започнат да му хвърлят дребни монети. Въздъхна. Моля ви, не обръщайте внимание на малко необичайния ми външен вид, аз винаги си бръсна главата за през зимата. Ондатра, файбър бетхицус, гризач с ценна кожа. Бел прев, колко интересно. А мога ли да науча защо? Закачете якето си тук. И се чувствайте като у дома си. Подляра подсмръкна. Остави сака на пода и попита. Сигурна ли сте, че мога да се чувствам като у дома си? Разбира се. Тогава, мамка му, аз ви предупредих. Подляра смъкна якето си. Метна го на закачалката. После внимателно закачи шапката. Ето, общо взето, заради нея се бръсна. Старичка ми е. Коя е старичка? Шапката. Старичка, овехтяла пък и доста се е свила. Ако не се острижа до кожа, главата ми не влиза в нея. Опитах се да преценя, ще успея ли бързо да избутам подляра на стълбите. По всичко личеше, че няма да стане. Нито бързо, нито за повече време. А защо не си купите нова? Разбирам, в наши дни всичко е скъпо, но. Разбирате ли, Виктория, преди 8 години станах член на Дружеството за защита на животните. От тогава смятам, че използването на естествена кожа за изработване на дрехи е варварство и фашизъм. Затова нямам право да си купя нова кожена шапка. Обаче през зимата в Москва е толкова студено, че да се ходи без шапка е опасно за здравето. Много достойна позиция, каза Вики. А не ви ли шокира, че до шапката е закачен кожухът ми? не ме шокира, с достоинство отвърна подляра, но ме разстройва. Ако нямате нищо против, после може да поговорим за защитата на околната среда и хуманното отношение към по-малките ни братя. Погледнах периферно Вики, тя се усмихваше. Толкова хубаво, колкото отдавна не я бях виждал да го прави. Заповядайте, подляр, и се чувствайте като у дома си, само малко по-внимателно. Веднага ли ще започнете да пиете бира, или след поправката на компютъра, бихме могли да съвместим. А, а, процесите, предпазливо предложи подляра. Виктория, а вие употребявате ли бира? Употребявам. По-добре, Вики, разбрахме ли се? Ясна работа, разбрахме се. Върху лицето на подляра цъфна усмивка. И така, Льонка, давай чашите и показвай къде ти е изгорялото желязо. Аз сама ще покажа, рече Вики. Льоня, нарежи хляб и кашкавал и виж какво друго ще се намери в хладилника. Със смътното усещане, че съм леко излишен, се отправих към кухнята. 110. Работата е ясна, рече подляра. Точно нещо такова очаквах. Той седеше на колене, заобиколен с извадените от компютъра платки и въртеше в ръце измъкнатия от гнездото процесор. Какво? Жално попитах аз. Усещането беше като на посещение при лекар, който е прегледал снимките и изследванията ти, почукнал те е по коляното, преслушал е дробовете ти и сега с загадъчно лице пише в картона ти неразбираеми драсканици. 24 волта на процесора. И опала. Жизнерадостно съобщи подляра. Вики, да отворя ли бира? Благодаря, за сега си имам. Вики беше в най-печеливша позиция. Свила крака, тя седеше на дивана, наблюдаваше ни, пиваше бира, и от време на време си гризваше маслини. Дал ефира процесорът ти да знаеш, подляра въздъхна. Отвори бутилка Ярославска кехлибарена, поредният компромис между жиголювската и вежливостта. Отпи, имаш ли резервен? Майтапиш ли се? Откъде? Ех, за себе си го пазех. Хакерът бръкна в джоба си, извади неизрядно чиста носна кърпичка, в крайчето на която се бе изсекнал. Разгъна я, и аз бях сигурен, че с жеста на фокусник ще измъкне от там процесор. Но подляра просто отново издуха носа си. Ще ти сложа процесор на едно и две. Дънната е добра, ще издържи. Браво, че си я взел с запас. Каквото имаше, това взех. Не съм си правил планове за бъдещето. Подляр, как е възможно да се подаде такова напрежение към процесора? Откъде е дявол да го вземе? BIOS и те започнаха да стават прекалено умни той не се задълбочи в обясненията. Сега ще видим. Може да е изгоряло още нещо. Подляр, ама нали от захранването, излизат 12 волта. Какво е плюс и минус 12, знаеш ли? Не знаех, но за всеки случай кимнах. От бе извадено малко куфарче, а от него – процесор. Подляра го сложи на мястото на стария и превключи джамперите, без дори да поглежда платката започна да свързва разглобените части с кабели. Измърмори. Включвай монитора. Включих го, а подляра тържествено натисна бутона на захранването. Не работи, изкоментира Вики. Минутка, подляра вдигна пръст. Леонид мушни кабела в розетката. Той отново натисна захранването и хард дискът тихо забуча. Ето това беше цялата работа, тържествено каза подляра, когато на екрана се появи логото на Windows Home. А вие се бяхте шобелясали. Подляр. В момента не мога да намеря пари за процесора. Аз ще оскубя Чингис. Безгрижно отвърна подляра. Няма да обедне. В края на краищата, в чии дом ти гръмнаха машината. Подляр, това не е правилно. Правилно, неправилно. Машината ти трябва да работи. Още повече, че сега ти трябва бърз кон. Ще ти добавя и мозък до гигабайт. Нямах сили да му откажа представих си усещането от работата на процесор на 1200+, плюс, гигабайт рам и съвестта ми, надавайки сърцераздирателен хленч, отихна. Значи все пак възнамерявате да търсите този храм, попита Вики. Разбира се, без да спира да се играе с машината, отвърна подляра. Какво друго ни остава? А приятелко, да не се мъчите с шуроти, приятелче. Подляра леко сниши глава, което при късата му шия мина практически незабелязано погледна ме притеснено. Извинявайте, Вики. Аз, просто така, фигура на речта. Не извъртай, подляр. По-добре обясни, какво искате да постигнете. Да намерим файла. Да поставим на място създателите на новото оръжие. Ще успеете ли? Ами, ще опитаме. Подляра приключи с закрепването на дънната платка и премина към закърфичването на останалите компютърни карантии. От опит глава не боли, нали? Може и да боли. Не можеш върна времето назад. Оръжието вече е на лице. Да рушиш не е като да градиш, провъзгласи подляра и с забучи графичния акселератор в слота. Важното е да се хвърлим в боя, а там ще видим. Момчета, аз не мога да ви давам съвети. Общо взето от 100 години не влизам в дълбината. Спомних си как наскоро я заварих с шлема пред включения ноутбук, но си затраях. Ние пък ще опитаме декларира подляра. Има едно простичко правило за оцеляване, каза Вики. Да се избягват опасните места. Сега стана опасна цялата дълбина. Най-лесното ще е известно време да минете без нея. Разбирате ли? Разбираме, съгласи се подляра. Но не можем да се вслушаме в съвета. Утре отиваме в лабиринта. Бих ви препоръчала да не ходите там. Продължи да настоява Вики. На всички. Особено на Леня. Вчера един вече ни препоръча същото. Опорито каза подляра. Сега сигурно и той се вайка за машината си. Хвърлих поглед към Вики. И го извърнах. Изведнъж ми стана адски чоглаво. Това е ескалация, рече Вики. Подляр, само преди година щеше да си възмутен от факта, че някакъв гад е убил чужда машина. А сега злорадстваш. Ха, възкликна подляра. Нали видя на какъв хал беше Ленка, а кой започна пръв? Кой? Поинтересува се Вики. Ние с подляра се спогледахме. Е, маняка не се брои. Заяви подляра. Първо, оръжието му беше чисто. Второ, изобщо не се задейства. Виж, пат. Може би не биваше да й разправям за случката чак толкова подробно. Ама той е още дечко. Смотено каза подляра. Разбирам да му се поскараш там, да го нашляпаш. Защо ще му убиваш машината, Подляр. Вие сте преминали към оръжие второ поколение, без никакви огризения на съвестта. Рече Вики. Така ще стане и с оръжието, което убива. Едва попаднало в ръцете ви, ще се намери повод за употребата му. Никога, навъсено отсече подляра. Тогава вас ще ви убият. Вие самите се набутвате в ситуация, която изисква все по-сериозни действия. Та той е тъмен дайвер само е искал да ви предупреди. Вероятно, той наистина притежава голямо количество информация. Ами да беше я споделил. Може и да е имал подобно намерение. Подляра и сумтя. Вики, какво го защитаваш? Първо. Той накисна роман. Второ. Проникна в дума на Чингис. Трето. Осъкати машината на Леонид. Не го защитавам. Опитвам се да бъда обективна. Колкото повече затъвате в случващото се, толкова по-голям е рискът да станете жертви на новото оръжие. Или да го употребите вие самите. Никога, повтори подляра. Не се заричай, свираме не вики. Впрочем, вие си решавайте. Забраняваш ли на Леонид да влиза в дълбината? Невинно попита подляра. Ти май не си много наясно с нашите отношения. Вики се усмихна. Нищо чудно, той и аз май отдавна не съм наясно. Да, не съм, съгласи се подляра. Кимна ми и каза: Пускай бракмата, аз не се възползвах от предложението. Всичко е много просто, спокойно каза вики. Погледите ни се срещнаха и аз пръв, отместих своя. Ние се обичаме. Но сигурно обичаме най-вече тези, които сме били в дълбината. Преди две години, когато се срещнахме, когато преживяхме заедно много, страшно много. Да живееш заедно под един покрив, да живееш в истинския свят. Това е нещо малко по-различно. Ние живеем така, както виждаш, и се обичаме. Но Вики внимателно отмести празната чаша. От онзи момент, когато дойдох в Петербург за първата ни среща с Льоня и прекарах в очакване един час на летището, преди да разбера, че Леонид не е дошъл да ме посрещне, ние си изработихме правило. Правилото е просто. Животът ни в Диптаун е едно, а в реалния свят е съвсем друго. И живеейки заедно, ние нямаме право да се намесваме в постъпките на другия в дълбината. Никак не ми допада, че Леонид ще се забърка в тази авантюра. Но нямам право да настоявам за каквото и да било. Подляра непохватно се изправи, окашля се. Подхвана сака си. Ще трябва да потеглям. Много благодаря, Вики твърде трогнат съм от запознанството. Заповяда и пак, любезно отвърна Вики. Винаги ще се радвам да те видя. В коридора подляра ме сграбчи за яката и прошепна. Какво е изрод такъв? Толкова ли не можа да отидеш да я посрещнеш? А, освободих се, с известни усилия откъсвайки ръката му от себе си. Полугласно казах, разбираш ли, подляр, аз пък бях сигурен, че съм посрещнал Вики. Той не ме разбра. Но аз вече бях отворил вратата и сочех с поглед тъмната стълбишна площадка. Ех, ех, въздъхна подляра. И какво? Идваш ли? Кога? Утре в 10.00 събираме се от Чингис. В дълбината? Ела там. Ще бъда там. Подляра отново въздъхна и излезе. Когато се върнах в гостната, Вики вече я нямаше там. Бутилките и чашите така и си бяха останали на местата, където ги бяхме сложили. Събрах всичко и го отнесох в кухнята. Бутилките в старото найлоново пликче, чашите, в мивката. Вики беше легнала да спи, без да ме дочака. Постоях известно време, борейки се с изкушението да седна пред компютъра. Нов процесор, допълнителен рам. Добре би било да направя някои тестове, да проверя колко се е увеличила бързината. Разсъблякох се и изгасих осветлението и легнах до Вики. Тя винаги е заспивала бързо. Може би наистина е заспала. Лека нощ, казах. Но Вики не отговори. Какво пък? Ще смятаме, че наистина спи. Не се успах тогава, Вики. Мислех, че съм те посрещнах. Отидох на летището. Почаках до гишето за информация. Ти се приближи. Беше такава каквато си наистина. Същата като в дълбината. Казах, че никога няма да ти подарявам нарисувани цветя. Тя мълчеше. Дишаше тихо и спокойно а в действителност просто беше започнала дип психозата ми, Вики. Това беше първият пристъп. Най-тежкият, вероятно. От тогава насам е по-лесно. Тя наистина спеше. Лежах мълчаливо още половин час. Може би се надявах да отговори. Или се боях да не го стори. Лежах и гледах фосфорестиращите звездички, налепени по тавана. Те светеха все по-слабо и по-слабо. Не само цветята могат да са нарисувани. После заспах. Студен душ, горещ душ. Има една хубава руска традиция пред битката да се изкъпеш и да се нагласиш с чисти дрехи. Може би за това обичаме да воюваме, защото понякога ни се иска да сме чистички. Вики вече я нямаше, тя излезе съвсем рано. Чух как се приготвяше, но продължих да се излежавам, докато не се хлопна вратата. Сега трябва да похапна. Малко направих си топъл сандвич, изядох го, без да усетя вкуса. Пинах силно кафе. Днес, но не беше хич лошо. Часовникът показваше малко след 9. Все още имам време да тествам компютъра в различни режими. Да се залавяме за работа, Вики, казах аз. Извадих от гардероба чист гъщеризон за подкостюма, облякох го. Старият пропит с от трите дни работа беше от копчан и изваден от костюма, след което го хвърлих в легенчето с дрехите за пране. Вики ме чакаше върху екрана. Постоях малко при прозореца. Валеше сняг. Вече си е зима. Дори малко навява. И съдайки по небето, снеговалежът ще е продължителен. Вход в мрежата, казах аз. Режим на входа, обикновен. Личност номер 7. Стрелеца. Шлемът. Закупчалката. Леко да се увеличи яркостта на картината върху екраните. Дип, ентер, огнена дъга. Вероятно оръжието от трето поколение действа именно така. Преливане на багрите, блещукане на далечни звезди, и обезумялото подсъзнание започва да гърчи тялото. Възможно ли е да се спре сърцето чрез усилие на волята? Възможно ли е да се предизвика кататонично вцепенение? Да, възможно е. За йогите, за много сериозно тренираните хора или за всеки, който е подвластен на хипнозата на Дип програмата. Цветната виелица отихва. Изправям се. Аз съм в дълбината, а дълбината в мен. Всичко е както обикновено. Правя първата си крачка в хотелската стая, поглеждам часовника. Време има и то повече от достатъчно. Впрочем, трябва да свърша още една работа. Излизам в коридора, оглеждам се, вече са станалата обичайна за мен предпазливост. Ръката ми е върху дръжката на револвера. Няма никой. Спускам се долу, вземам мотоциклета от паркинга до входа. Паролата е простичка, нали? Мотоциклетът е стандартен, не струва почти нищо. По улицата се движи поток от коли. Днес ще ми бъде малко по-трудно, все пак тялото на стрелеца е направено по поръчка. Тръгвам към офиса на HLD. Добирам се до там достатъчно бързо. Днес сървърите не са претоварени. Може би някъде са прекарали нова оптична линия. Или, обратното, след фалита на някой от големите провайдери, всичките му клиенти са се оказали отрязани от Диптаун. На гишето дежури галчето. Жалко. Добро момиче, със сигурност ще се притесни, когато ми съобщава за уволнението. Привет, аз съм Леонид, казвам аз, като надниквам през прозорчето. Както винаги не ти нося шоколадче тя наистина се смущава. Освен това, и новият ми облик и е направил някакво впечатление. Виж ти, винаги става така, държиш старото си аз в запас, без да се досещаш, че има някой, комуто още липсва на бръчканото ти лице, злобните ти сини очи, жилестите ръце. Леонид, ти знаеш ли, че досещам се, изричам аз. Ти не се яви на работа. Остави галче. Всичко ми е ясно дойдох да се уволня официално. Нали трябва някъде да драсна един подпис? Галя кимва виновно, сякаш тя ме е уволнила. Вади Бланка поставя я пред мен. Бързо я преглеждам. В съответствие с точки 2.1 и 2.4 на договора. Наявяването на работа, без да се предупреди ръководството. В случай, че бъде установена изпусната полза за компанията, според точка 3.7 при напускане обещетение, може да бъде изплатено само. Разписвам се. С чукване на пръста плъзвам бланката към Галя. Пак се усмихвам. Всичко е наред, повярвай ми. Просто ми омръзна да ходя на работа. А имаш ли къде да отидеш? Интересува се тя. О, с това нямам абсолютно никакви проблеми. Усмивката сама цъфва върху лицето ми. Нямам толкова умен шлем, като последните супернови модели, които регистрират и изобразяват мимиката. Това са просто пръстите ми, докоснали клавиатурата и чукнали в нарисуваното лице символа за усмивка. Може и да е за добро. Така мога да се усмихвам дори когато плача. Успех, Леонид. И на теб, Галя. Навеждам се и я целувам по буската. Ето вече май се приключи с формалностите. Може да се пристъпи и към съществената работа. Ако имаш някакви неща в съблекалнята, иди си ги вземи. Галя се усмихва като че ли е доволна, че всичко приключи толкова добре. Аз не се сърдя, разделяме се като приятели, подписът е получен. Сега ще надникна, отивам в съблекалнята. Всъщност нямам какво да взема оттам. Но съседът ми по шкафче по това време обикновено си тръгва за дома. Иля винаги бачка сутрин и вечер. Точно така. Заварвам го в момента, в който Иля с традиционния ритник прибира момчето по шталион в шкафчето съдейки по изражението на лицето му, той пак е тичал из Диптаун в търсене на онова, което го няма. Здрасти, Иля. Поглед пълен с недоумение. Да, разбира се, той не е виждал тази личност. Аз съм Леонид. А. С лека заинтересованост Иля оглежда стрелеца. Кимба. После казва. Бива. Само, че си някак старомоден. Същински Клинт и Студ. Аз по принцип съм си старомоден. А ти постигна ли някакви успехи или мрачно разперва ръце? Нали не си се отказал онова писмо? Интересувам се небрежно аз. Естествено, той захапва въдицата. Защо питаш? Изобщо не съм се отказал. Да не би да искаш сам да откриеш храма? Отговарям само на втория въпрос. Искам да ти помогна. Ето сега вече целта е достигната. Напълно. В погледа на Иля се чете подозрителност и решимост да търси храма на Дайвара в дълбината до края на вековете. Откъде да знае, че Апокалипсисът наистина наближава? И сам ще се справя. Иля, работата е такава. Започвам да мънкам аз. Имам връзка с един Дайвър. Той може да каже къде е храма. Много важно. Аз пък имам познати хакери. Те могат да намерят храма за 2-3 часа. Колко интересно! Тогава защо вече два дни се мъкнеш с писмото? Те сега са заети? Много. Иля мрачно ме поглежда. Не мога да ти кажа какво правят. Той е прекалено яко. Все пак, той наистина е дете. За всичко, което вършеше същия този маньяк, аз разбирах само постфактум. Макар, че беше хакер. А аз негов приятел. Хакери, които разправят, че правят нещо яко. Колко интересно. Ами виж, свивам рамене ако вземат, че се откажат от писмото заради късната доставка, ще останеш изобщо без наградата. Почакай, Иля бързо заключва шкафчето си. Размишлява. А колко искаш? Половината. Охо! Той завърта притиснат до слепоочието пръст. Свършиха бълъците. Ти ще получиш 125 долара за това писмо. Продължавам да следвам тактиката си. Ами, 50 зелени за мен. Не. Съдейки по тона, Иля е настроен сериозно. Добре. Колко даваш? Размишлява минута. Изглежда въпросът наистина е принципен. 25. Решава Иля, с вида на спартанско момче, отхапващо си пръста, за да сплаши врага. Повече не давам. Сега е мой ред да размишлявам. Не съм алчен, изведнъж произнася Иля. Просто звуковата ми карта е направо позорна. А за сто зеленички ще ми продадат добра доста добра. Господи, естествено, не ми трябват нито 100, нито 25, нито 10 долара от полагащата му се сума. Няма и да ги взема, ако всичко се получи, и той достави писмото на необходимото място. Просто трябва да го убедя, че играта се води честно, и че храмът ще бъде намерен и писмото може да бъде доставено, че не бива да се избързва с даването му на съхранение в архива. А доверие има само в два случая. Ако си приятел или си делови партньор. За завързване на приятелство нямам време. Значи трябва да стана делови партньор. Разбрахме се, решавам аз. Когато намеря онзи дайвър и науча адреса на храма, веднага ще ти съобщя. И всичко честно. Окей, Иля Кимва. Ние мълчаливо си плясваме ръцете. Ако моите приятели узнаят адреса по-рано, нищо няма да получиш. Припряно уточнява Иля. Разбира се, съгласявам се аз. Хайде да си разменим пейджерите. Ако стане така, уведомяваш ме, за да не търся на празно. Аха! Записвам си номера му, а той моя. Кога мога да те намеря в дълбината? Оточнявам аз. Сутрин и вечер. А също и през нощта. През деня няма ли те? Или мрачно поклаща глава. Не бива да заемам телефона. Горкичкият. Значи влиза през модем когато не съм на работа, вися в бара при загиналия хакер, казва Иля. Ако има нещо, можеш да ме намериш там. Само, че пускат само хакери. Яко, кимвам аз. Жалко, но не съм хакер. Ще кажеш паролата и ще те пуснат, решава Иля. Само, че тя е много секретна, има и го предвид. Наистина ли? На никого няма да я кажа. Сърце и любов тържествено произнася Иля. Сподавям смеха си. Парола, имаща и най-малък смисъл, вече не е парола. Веднъж, когато военен генератор за пароли случайно беше генерирал смислена фраза, потвърждавайки древната теза за маймуната, способна да съчини война и мир, паниката обхвана целият бивш СССР. Разбрахме се. Какво пък? Това вече наистина е всичко. Остана само една дреболия да се намери самият храм. Поглеждам часовника си, 10 без 10. Време ми е, съобщава Иля. И на мен отвръщам. Отивам да си играя игрички. Какви игрички? Ами ще минавам. Лабиринт на смърта, детски истории, презрително произнася Иля. Аз играех, когато бях малък, а сега работя. А на мен сега това ми е работата да бродя из лабиринт на смъртта. Не е хубаво естествено да предизвиквам чуждата завист. Но нали не е лъжа? този път подляра ми отваря вратата на жилището на Чингис. В ръцете си държи Мосбърг Маринър, сериозна полицейска карабина. Сигурно виртуалният ти аналог е не по-малко опасен. Какво ти ли си? Пита подляра. Не виждаш ли? Може много неща да виждам. С въздишка отговаря хакерът. Хайде казвай какъв процесор ти сложих вчера. На 1200. Усещаш ли радост от битието? Признавам си честно. За сега не съм забелязал разлики. Подляра все така не бърза да ме пусне, а златистата цев на карабината продължава да сочи към корема ми. Какво донесох със себе си? Бира, цветя за вики. Какви цветя, каква бира? Букет рози, кремаво-жълти, бирата беше Ярославска. Влиза и ленка. Да, а навярно сега всеки път ще си обменяме спомени при среща в дълбината. Изплашени тъмния дайвър. Днес цялата тълпа се е събрала не в столовата, а в библиотеката. Стаята е много приятна. Изобилието от книги навежда на странни мисли. Да създадеш такава стая в дълбината не е сложно. По принцип, всяка книга, която се издаде, бързо става общо достъпна. Но ако Чингис наистина има такава библиотека. Всичките тези стелажи до тавана, запълнени с класика, фантастика, криминалета, албуми, справочници, енциклопедии – някакви миниатюрни и фототипни издания. Ясно ми е защо вече не е хакер. Да четеш толкова много и при това да запазиш професионалното си равнище е невъзможно. А той не би държал книгите за интериор. Струва ми се, стаята е дълга, а в дъното и между два прозореца с штори има камина с пламтящ огън. Около нея са се събрали всички. Пад седи на пода, обхванал с ръце коленете си. Мрачен е като облак, само Микима едва забележимо. Изглежда, вчера е имал сериозен разговор с Чингис. Самият Чингис се е изтегнал в едното кресло. Той е по халат, позата му е отпусната и достолепна. Цигарата, тлееща в ръката му, допълва картината. Буржуа? Няма що. Позор за руското хакерство. Мърмори подляра. Буржуа. Шибан аристократ. Разположил се е тук, разбираш ли? Впрочем това не му пречи да се намести във второто и единствено кресло. Нещо повече. Незабавно да извади от своите си пори. Здравей, Леонид, казва Чингис. Сядай някъде. Маниака скръстил ръце на гърдите си, стои до камината. Той ме поздравява с кимване и едва забележима усмивка. Облечен е изцяло в черно, на главата му се мъдри някаква тъмна барета. Ето, че всички се събрахме, решава Чингис, когато аз, след кратък размисъл, сядам пред камината до пад и протягам ръце към огъня. Ще обсъдим ли тактиката? Първо ще обсъдим вчерашните събития, тихо отбелязва маняка. Струва ми се, че така ще е по-правилно. В последния момент забелязвам, че той поглежда на криво нещо зад рамото ми. Навеждам се, тък му на време. «Привет, лёнка, Извиква някой, който ми скача отзад. «Уви рамото, на което е искал да се облегне!» Вече не е на разположение. Там са само краката ми, в които той благополучно се спъва и с протяжен вопъл полита с главата към камината. О, Господи! Тихичко казва Чингис. Високият, тромав момък вече е издърпал главата си. Не личи да е наранена. Явно е много твърда. Къде ли се е криел? Компютърният маг или просто мага или Зуко, заради страстта му към химическите разтворими напитки бившият програмист в виртуалния бордей, където някога работеше Вики. Един от най-талантливите и същевременно един от най-небрежните програмисти, които познавам. И със сигурност най-шумният. Здравей, Зуко, т.е. Мак, обречено изричам аз. Аха, познаме. Компютърния Мак седна и се хвана за главата. Той ме позна. Виждате ли? Виждате ли всички? Аха, е, колко години не съм те виждал, а? Един месец, признавам си, ставайки. Зуко се хвърля на врата ми, опитва се да ме приповдигне. Уви, виртуалното тяло на стрелеца е прекалено тежко. Стрелеца е слаб и жилав, но седър кокъл. Колко си напълнял, крещи Зуко. Налял си се налян недозалян, хихи, -хи, шегичка. И какво по-рано не се познаваше с Чингис, така ли? Защо ли не взех да ви запозная, а? Та Чингис ми е най-добрият приятел. Нали, Чингис? Ти, естествено, си скромен и саможив човек, но когато аз дойда, веднага всичко се изважда и се слага на масата, цялата работа, по дяволите, и си готов на всичко. Озъртам се в очите на Чингис и подляра има някакво жалко, съкрушено изражение. Пад започна бавно да се премества в страни. Изглежда, маняка забелязва това. Сергей, времето ни е кът, полугласно се обръща той към Зуко, хваща го за рамото. Хайде после да отпразнувате срещата. Мага отблъсква ръката му, Сукор поклаща глава. И ти, а, и ти? Не даваш на човек да се поздрави като хората. Не, край, обиден съм. Мак, хайде първо да свършим работата, моля го и аз. Ти нали си в течение какво се случи? Нали ти е казал, някой, интересно кой, поглеждам Шурка. Той разперва ръце и леко се снишава. Отдавна мислех, че нещата отиват натам. Сядайки до мен, прошепва компютърния мак. Шепотът му е още по-пронизителен, отколкото когато говори с пълен глас. Това е истински театрален шепот, който артистите изучават дълго и смъка. Да, бърдак, бърдак. Леонка, а как я кара мадам? Всичко е наред, нормално, прошепвам аз. Мак, хайде да изслушаме Шурка. Зуко звънко се плесва по устата и с двете си длани. Явно е доволен от жеста си, така че са ни осигурени три минути тишина. Маняка също схваща това и започва да говори без излишни церемонии. Вчера всички ние се държахме непрофесионално. Нещо повече. Държахме се смешно. Подляра изпъшква Чингис Кимва, пад се забива някъде в далечния тъмен ъгъл, и се прави, че разглежда кориците на книгите. Първо, Чингис, твоята система на защита се оказа примитивна. Системата е хубава, възразява домакинът. Просто, просто тя не работи, казва Шурка. Второ, ние веднага проявихме агресивност, още с появата на тъмния дайвър. Вината тук е моя, естествено. Аз използвах съвсем прилична разработка на нашата фирма, противникът би следвало съвсем да се обездвижи. Но, общо взето, вината е моя. Аз един вид предначертах по-нататъчната линия на нашето поведение. Лично на мен ми се струва, че поведението на маняка беше напълно оправдано. Но не споря. Ако иска да разпредели вината между всички, без да изключва и себе си, не бива да му се пречи. Абсолютно глупаво постъпи подляра. Сурово изрича шурка. Докато врагът не прояви активност, той трябваше да контролира пат. Това трето. Четвърто, Пат не биваше да започва да стреля. Колкото и оскърбително да се държеше посетителят. Много неща могат да бъдат оправдани с възрастта и характера, но в дълбината всички ние сме равни. Штом си влязал в Диптаун, бъди така добър да пораснеш. Интересно, какъв ли шамар ще ми отвърти на мен? И пето, начинът по който се държа Леонид, за мен е пълна загадка, казва Маняка. Абсолютно та ти си дайвър, дявол да го вземе. Ти беше длъжен да излезеш от дълбината и да контролираш случващото се през монитора. Нали така печелиш време, когато се завърже битка? Ти би могъл да го застреляш веднага, ако нещата загробеят. Край. Обеците са раздадени на всички сестри. Навеждам поглед. Да. Маняка е прав, разбира се. Има ли смисъл да му обяснявам, че тъмният дайвър не е излъгал, че наистина имам дип психоза? технически аз все така лесно мога да изляза от дълбината във всеки един момент. Но на практика не искам да го правя. До мен Зуко започва да подскача на място и да вдига ръка. Да излезеш ли искаш? Стона на учител пита маняка. Въгъла пад с облегчение се кикоти. Не, само искам да узная в какво съм виновен аз. Ти ли? Маняка за миг се замисля. Ти още преди година обеща да довършиш своята система за разпознаване и входен контрол, и да я дадеш на всички момчета, включително и на Чингис, за тестване. Ако я беше довършил, никой не би могъл да проникне в къщата. Слисън, зуко млъква. Добре, Саша. Чингис тръсва пепелта от пората си. Всички грешки са ясни. Хайде да обсъдим изводите от вчерашното прискърбно происшествие. Да размажем гъта, ето ги всичките изводи. Подляра удря с юмрук по масичката за вестници и списания. Тя изкърцва, но издържа. Той има оръжие второ поколение, тихичко надига глас пат и подсмърча. Плюс имунитет към повечето видове оръжия. Добавя маняка. Той преследва някакви свои цели и не възнамерява да работи заедно с нас, казва Чингис. Да, наистина. Особено пък сега, определено не възнамерява. Ако моите заряди са му причинили същото, което неговите сториха на мен. Всички ме поглеждат и аз изричам своята забележка той познава Шурка. Да, аз помня онази фраза. Маняка Кимва. Впрочем, привет, Шурка. Та познавате ли се с него? Оточнявам аз. Той ме познава, вероятно. А на мен не ми е известно в какъв облик, къде и кога съм го виждал. Уви, хайде аз да ви кажа нещо. Искате ли? Зуко ни оглежда. Момчета веднага се вижда. Този тъмен дайвър знае всичко за нас. Или почти всичко. А ние за него? Нищичко. И няма смисъл да се турмозим по този повод, трябва да работим, изхождайки от създалата се ситуация. Какво ще направи той, как мислите, ще отиде в храма, свива рамене маняка? Ясно е даже на пиянта ралеш. Измърморва подляра. А къде е единственият вход за храма? В лабиринт на смърта. Повдига тържествено показалеца Изуко. И той е дайвър, е вече там кимва подляра. Ясно като бял ден. Залагам един от зъбите си, че още вчера е отпрашил натам. Тогава какво стоим? Пита мага. Ако някой още не знае, специално съм си взел три дни отпуска. Оставих си фирмата без ръководство, на смахнатия си съдружник, който умее само да си чеше езика и да пуска просташки шегички. Така че хайде бързичко всички да поемаме към лабиринта и да помогнем на Леонид да влезе в храма. Остава последният въпрос. Кой именно ще тръгне? Казва Чингис. Всички или? Лично аз, разбира се, идвам. Няколко секунди се чува само пращенето на дървата в огъня. Аз специално си взех отпуска. Плахо повтаря Зуко. Подляра шумно въздъхва и поглежда на криво Чингис. Ти не видя ли, че от сутринта не съм пил бира? Е, почти не пих. Маняка само се усмихва. По отношение на мен... Няма никакво съмнение, изричам аз. Поради липса на други дайвари. Въгъла пак се изправя. По лицето му си лечи, че е готов за дълга и безнадежна схватка. Чингис, ако не ме вземете, вече не си ми приятел. Няма да искам и да те познавам. Ние всички поглеждаме хлапака. Той подозрително подсмърча и продължава. Може и да съм сглупил вчера. Ама това още нищо не значи. Между впрочем, всеки греши. А ако никога не се дава възможност да се поправят грешките, те така и ще си останат непоправени, и човек ще си живее с тях и и тези грешки. Той се обърква в пламенната си хаотична тирада, млъква и в пълно отчаяние извиква. Какво чин, вземате ли ме или не? Чингис смачква в пепелника остатъка от пурата си, сякаш е обикновена угарка от цигара. Знам за какво си мисли. Ако ме убиват често, тогава добре, ще се отделя, няма да ви преча, казва Пат. Тогава ще се върна в къщи. Честна дума. Той така и не може да вдене напълно, че всичко се е променило. Че не след всяка смърт в дълбината можеш да се върнеш у дома. Че вчера ние вече бяхме готови да го погребем. Чин, напълно безнадежно произнася Пат. Какво си се развикал като програмист, видял калкулатор? Чин ги става. Ще те вземем, естествено. Ти си най-светнатият в игрите сред нас. За къде сме без Тебе? Би го аплодирал. Но не бива. Когато човек поеме върху себе си отговорността за някой друг, аплодисментите са излишни. Инак всички ще започнат да се озъртат при отекващите в дълбоката тишина от къслични звуци. 111. Приближаваме се към марката от черен камък, толкова сработени като група, че едва ли някой може да ни приеме за компютърни фантоми масовици и резултатът не закъснява, към нас започват да се присламчват други геймари. Двамата хлапаци, които се преструват на погълнати от глупавия разговор помежду си, нервната мацка с фрапантно грозна външност, някакъв безцветен тип. Честно казано, това не ми допада особено. Споглеждаме се. Чинги скимва. Общо взето тук няма две мнения. Не възнамеряваме да служим за таран, след който да се помъкнат останалите геймари. Ей, братлета и сестрички, високо произнася подляра. Ние сме си отделно, вие също. Лабиринта е отборна игра, отбелязва невзрачният тип. Разбира се, миролюбиво казва Шурка. Кой би го успорил? Само, че нашият отбор вече е окомплектован. Никой не възразява. Едни ускоряват крачка, други я забавят, трети свиват в страни. Безкрайната река от човешко месо и кръв – Изтича в хищната паст на лабиринта. Ей, стрелец! Виж, това е интересно. Оглеждам се. Аха, това е вчерашната девойка, Нике. Леко променена. Сега е блондинка, май и очите й са оголемени. Но лицето е кажи речи същото. И ти ли реши да се пробваш пак? Тя се приближава. С любопитство оглежда спътниците ми. Ние ще се пробваме пак. Веднага поставям необходимите акценти аз групата и всичките ли сте стрелци, усмихва се Нике. Намигва напад, той веднага започва да се надува и закрачва в неестествено права линия. Разбира се, а къде е твоят отбор? Питам аз. Нике се мръщи. Изостанах. Помниш ли го оня, културния? Нарекохме го професора, който призоваваше към колективна игра. Спомням си аз. Да, той естествено призоваваше. Обединихме се с още три отряда. Но професора зададе такова темпо, че половината отбор отпадна. А оцелелите сигурно вече са минали 10 нива. Нике се усмихва, но някак неуверено. А ти? Аз изпаднах на четвъртото. Там се появиха едни такива, такива шмекери. Сержантите водят групите само до четвърто ниво, създават първоначалните навици. По-нататък трябва да разчиташ единствено на себе си. Бученето на портала вече заглушава думите. Мълниите се стоварват право над главите ни. Поглеждам Чингис и маняка. Чингис свива рамене, маняка прехапва устни. Всичко е възможно. Възможно е с този си облик тъмния дайвър да е събрал отбор от достатъчно здрави момчета и да е тръгнал към целта, а може и да е чисто съвпадение. Крачещият малко по-напред подляр изчезва в арката. Зуко се кикоти и радостно скача напред. Идва моят ред пурпурна мъгла и познатата вече зала. По всичко личи, че от нашия отбор в новия лабиринт е бил само маняка. Той уверено се отправя към душовете, като в движение се разсъблича. О, мадмуазел! Зуко оценява ситуацията и се устремява към негърката сержант. Ще ми изтъркате ли гърба, моля? За мен отговорът и не крие изненади. След удара с палката между плешките мага полита към пода. Става и обидено казва. Можеше да го обясните и с думи, че банята е без теляк. Ама никаква култура на обслужването. Ника го подминава, започва да се разсъблича. Мага моментално се настанява в съседната кабинка и поглеждайки момичето, започва да се съблича синхронно. Усмихнатите сержанти наблюдават странния стриптиз. Ника е абсолютно равнодушна. Сигурно при досегашните си опити вече се е нагледала на всичко за сметка на това, започва да се комплексира и да нервничи пат. Нямам представа къде се е скитал в дълбината, но изобилието от разсъблечени момичета и необходимостта, самият той да се разголи и явно го смущават. Пък аз бях сигурен, че той е играл именно лабиринта. Извинявайте, ама къпането задължително ли е? Пита той мъжа сержант полугласно. Но акустиката в залата е ненадейно добра и думите му достигат до всички взех душ преди два часа. Ама че глупчо. Само това оставаше, да разберат, че е истинско дете, а не възрастен, избрал детско тяло, за да увеличи подвижността си и да намали зоната за обстрел. Официално в лабиринта е разрешено да играят само на вършилите 16 години, играта е прекалено жестока и кървава. На практика никой не проверява спазват ли геймарите правилото, но ако попаднат на нарушител – за щастие сержантите възприемат репликата на Пат само като продължение на маймундилъците на мага. Ние си имаме свой душ. Много значително размахвайки палка, съобщава сержантът, за да не могат разни умници да вмъкват в лабиринта незаконно оръжие. В дрехите си или по тялото. Защото имаше прецедент. Маняка за миг извръща глава и с цялото си лице изобразява огорчение. Да, ние разбираме за какъв прецедент говори сержанта. Оръжието е дело на маньяка, а аз съм този, който го употреби. Замаскираният във вид на колан вирус Варлуцк 9000. Примирилият се пат се мушва в една от кабинките и започва да се разсъблича. Къпем се. Стоя с отметната назад глава, улавяйки с устни ухаещата на химикали вода. Ето какво било значи. Душът не е част от декора, а противовирусен контрол. Айде, увличате се, не се и опитвам да си прося ядове. Тръгвам към анабиозната камера. В съседната от дясно ляга Нике, намигва ми за довиждане. Захлупват я. В съседната от ляво се шмугва светкавично пат. Щастлив полет. Подхвърля ми чернокожата девойка сержант. Спуска по хлопака. Във ваната нахлува гъста бяла мъгла. Удрят ме електрическите разряди. Тъмнина. Мъгла. Протягам ръце. Колко странно. Над мен няма похлопак. А мъглата си остава. Премествам крака, заставам на колене изправям се. Що за дявол? Към кожата ми приижда озон. Започвам да разбирам, но това, това е прекалено неочаквано. Тъмнина. Сивкава, виеща се на кълба мъгла. Няма разстояние, няма ориентири. Аз съм сам тук, голо, треперещо човече в безкрайен свят. Но прекалено добре знам от предишните си сънища, какво трябва да направя. Крачка и пред мен припламва едва забележимата бяла искрица. Далечното огънче. Избърсвам с длан и се за миг лице. Никога до сега тези странни сънища не са ме обземали в дълбината. Господи, какво ли да направя? Да седя и да чакам, додето не ме събудят. Или да тръгна в поредния безумен опит да преодолея моста? Да чакаме някак, скучно като чели. Тръгвам. И отново усещам чуждото присъствие. Някой, който върви редом с мен. Така, че не мога да го видя, но да чувам стъпките му. Спирам се, звуците отихват. Хей! Изкрещявам аз. Май достатъчно си играхме на тия игрички. Тишина. Какво да не би да търся събеседник в собствения си сън? Добре. В края на краищата знам как да се събудя проверено е с всичко, освен с електроника, дявол да го вземе. Защо да не проведа поредния експеримент? Тръгвам към светлинката. Мъглата постепенно изсветлява. Тя вече е бяла, чиста, ярка, сякаш фосфоресираща. И ето, че пред мен израстват скалите. Лявата стена е от син лед, дясната, оталено червен огън. Стоя пред моста нишка. Колко лесно ми бе да го преодолея, Фалкабар. Точно там бе построен той като уловка за дайвари. Но тук, в моя зациклил сън, не помага старото вярно стихче. Изчезне ли иллюзията, ще изчезне и мостът. Интересно, какво не съм опитвал още? Да си представим, че това е дебело въже. Дебело въже над бурна река. А аз съм превъртял стар турист или не по-малко откачил малолетен скаут. Ще преминаваме ли? Да, заставам на колене. Хващам се за нишката. Тя не прерязва ръцете ми чудесно. Обхващам въжето с крака. Увисвам над пустотата и започвам да пълзя. Напушваме смях. Колко просто е било всичко. Ако премина този мост, може би сънищата ще престанат да ме измъчват. Пълзя. Невиждана атракция. Човек на въжето. Вашите залагания, господа. Вижте как пълзи по въжето той. А всъщност не е толкова лесно. Нишката започна да прерязва дланите ми. Отначало е само неприятно. Сякаш мъкнеш прекалено тежка турба с прекалено тясна дръжка. По дяволите, нишката вече се впива в ръката ми. Пръстите се хлъзгат от кръвта, собствената ми кръв. Проклятие! Не, нишката не изтънява. Просто аз пълзя прекалено дълго. Не съм предвидил дължината на моста не съм разбрал, че капката издълбава дупка в камъка, че времето заличава цели планини, а мостовете нишки срязват самоуверените длани. Не така. Гласът едва се чува. Аз все пак съм пропълзял достатъчно далеч, откакто е започнало безумното ми пътешествие. И дори ако отметна назад глава, не мога да видя този, който ми подвиква, опитвайки се или да ме предупреди, или да ме изплаши и обърка. Не така. Капка кръв се откъсва от нишката и пада върху носа ми. След нея, втора. Започвам да пълзя, стиснал зъби, вече разбирайки, че силите няма да ми стигнат. И все пак. Лявата стена е от син лед. Дясната – от червен огън. Неизменният избор. С огъня става по-бързо. Бързо и изпепеляващо. С рязко движение отхвърлям тялото си в дясно и изранените ми длани пускат нишката забелязвам още как ръцете ми се превръщат в черен гъст, вонящ слой сажди. Болка, наистина, не успявам да изпитам. И за това съм благодарен на повелителя на сънищата.